Môžem, kolej, klapa. Ajde, udarime. Ajde, daj. Bum. Svoboda za konopa. 2200, yes, svoboda za konопа. Обяви госта ни 2200 подкаст, Димитър Карагегов ни е на гости. Здрасти, много ти благодарим, че си тука. И аз благодаря за поканата. Да, днес сме така един ден на труда. Това, което няма да има значение, като пуснем подкаста. Но това, което е интересно, е, че ние реално се запознахме с това, което ти правиш от една лекция в българския ТЕД. ТЕД Витоша, мисля, че се водеше. Точно. Която беше изключително впечатляваща. Не ти го казвам, защото си ни на гости, но хубавото беше в нея, че отдавна аз поне не съм чувал публично някой да синтезира толкова много доводи за декриминализация на марихуаната, както ти направи в тази лекция. И това беше много-много готино, защото обикновено, мисля, че ти го казваш и в самата лекция, хората клонят към това, че марихуаната облекчава много симптоми на болести, че има творчески функции за творци в изкуството, че развива нали, качествата ти, когато пишеш, че в много свободни общества на Запад вече е легална. Но ти изброи причини за декриминализацията, които са изключително сериозни, някои от тях дори са политически. Едно от нещата, които мен лично ме потресе, като гледах тази твоя презентация, че има 3000 души на година, мисля, че беше цифрата, които са осъдени по някакъв начин за притежание на марихуана. И голяма част от тях са тинейджери. Така ли е? Бъркам ли цифрата? Точната цифра е около 2500, които са осъдени за притежание. За притежание. На вещества. И имаме още 3000, които знаем, че са заловени да шофират след употреба на наркотици. Не знаем от тях какъв е дела на канабис, какъв е дела на амфетамини, но при положение, че при притежанието 3/4 от хората, които ги залавят, се за канабис, да. Предполагам, че при шофьорите най-вероятно е това също. И там винаги проблемът е бил комплексен. Винаги е проблема за наркотиците, за нещата, които забраняваме, за веществата, които сме казали, че не можем при никакви обстоятелства да имаме, ползваме и така нататък. И тези, които по някакъв начин сме разрешили, регламентирали. И разликата между двата подхода в България е много драстична. Нали? Можем да ти предпишем с лекота ксанакс, бензодиазепини, хапчета, които те правят силно зависим, които ако станеш силно зависим и спреш внезапно, може да получиш пристъп и да умреш, например. И сме ги допуснали в обществото. Ксанакс можем да ти предпишем за главоболие дори. Отиваш, казваш, когато ме боли и си тръгваш с рецепта. В същото време има едно цяло така. То е много интересно при тях, че всички забранени вещества, единственото, по което си приличат, е, че са в един член в закона. Те са корено различни като ефекти, рискове за. Всичко под общ знаменател. Да, всичко е под общ знаменател наркотиците. И държавата брои наркоманите, наркотиците, горе-долу общо. Нали? Да. Много рядко се разделят нали, бройките и МВР особено казва наркотични вещества. Което е един голям спектър от неща. Нали? И подходът винаги е един и същ. И резултатът е плачевен по всички параграфи. Ние, единственото, което спираме да употребяваме като общество е хероина, просто защото хората една идея, как да кажа, качиха левел на разбиране на това какво е окей, да взимаш, кое крие големи рискове и така нататък. Да, и употребата ни стана пъстра, но по-рафинирана, така да кажа, от хората. Хубаво е да кажем, че не се, тук сега в момента си говорим и в тази лекция за не легализиране на марихуаната, а декриминализиране. И това е първата крачка към нещо, смислено ще решим много голяма част от проблемите в България. И след това нека решим като общество и да си говорим тъпърва добре да пускаме ли в магазините да се продава и все още нали, ще гледаме с лошо на нея като общество. Защото, примерно, Португалия от 20 години е декриминализирала всичко. Всичко. Дай да изясним на хората, които не са гледали лекцията и не са съвсем наясно, каква точно е разликата между легализация и декриминализация. Окей. Декриминализирано е най-просто като пример да пикаеш на обществено място. Нали, като общество не казваме, че това е супер, не го одобряваме. Никога няма да си обучаваме децата да го правят произволно. Няма табели пикай тук на тази поля. Да. И ако полицаите видиш, ще ти напише глоба. Да. Ще ти каже, нали, извинявай, пичам, стегни се ети 50 лев. Фиш, чао. Да. Това е декриминализация. Нали, обществото не го одобрява, това не е в магазините ни, не е в аптеките ни, не е в супермаркета, нямаме вендинг машина, където си там штракваш ID-то, пускаш монетки и излиза ганджа.
продължава да е нещо, което ние не одобряваме и не искаме като общество. Ти даде едни много добри примери за почти цяла Европа за декриминализация. Това, че с изключение на България, на Балканите, в Прага даде един много хубав пример за Чехия, за декриминализация, че 75 евро глобата. Голямата идея е, че ако полицай те хване с под 3 грама, няма осъждане, присъда, дела и цял разбит един живот, който ще го гони тази присъда. Спираме криминално да преследваме. Спираме криминално да преследваме това нещо. В някои общества спира да го преследват изобщо. Не е наша работа, не се занимаваме. Има други, които те много варират всичките модели. И този, който аз поне смятам за основополагащ на цялата философия на мислене, именно португалския, където наркотиците всички вкуп не са легални, не са позволени, продължават да са престъпление, само че, примерно, някакви много големи количества са декриминализирани. Значи, ганджа 15 грама, хероин 10 грама. Вау, това са наистина големи количества. И ако те хванат с тях, имаш до 15 грама, полицая казва, декриминализирано, ние не се занимаваме с него, няма да ти го конфискуваме, няма да те арестуваме, издаваме ти бележка. Да се явиш на този ден, в този час, си платиш главата. Социален работник. О, даже при социален работник. Който да те изслуши и да види какъв ти случи на тебе. Защо ти си бил установен на този ъгъл, на тази уличка с 10 грама трева? Ти подаваш ли тази трева? Ти зависим човек ли си, който има нужда от някаква... Защото може да не става дума за трева, може да става дума за хероин, може да става дума за екстази. Това важи за всички цялата гама. Забранени вещества. Никой не лежи в затвора в Португалия за притежаване на до 10-15 грама от всяко. Това е страхотно, защото заменяш автоматизацията на закона с човешко лице, което да отсъди специфично за всеки един случай. Точно. Ако, примерно, те са много са загрижени, дали ти, ако те хванат около училище, тогава са особено загрижени, какво става? Ти да не даваш на деца, да не напушваш някакви дечица, нещо децата да нямат досег до това нещо през тебе. Тогава много силно се интересуват от тебе. Обаче, ако вие, че си нормален човек, който си ходи на работа, функционира си нормално, няма никакви проблеми, няма да се занимават с тебе. Ако вие, че си безработен, посегнал си към наркотиците, защото по някакъв начин си изключен от обществото, ще ти предложат някаква програма социална. Ще ти предложат или ще задължат? Мисля, че ще ти предложат. Да. Обаче, хората ги взимат тия неща и помагат. Да. И цялата философия, която те са приели още 2000-та година, и те го правят не, защото са били цъфнали, вързали и се решили да биваме скучно. Те имат епидемична употреба на хероин, на опияти през 90-те години. Защото, примерно, до 70-та военна хунта, изцяло са затворени от западния начин на живота. Живота се отварят, юж и то туризъм. Да. Идват всичките англичани с всичките си наркотици и парти там и хващат едно общество, което не знае нищо за тях, както България след соца, примерно. И започва неконтролирана употреба, която се разраста и разраста. Те се повече харчат за затвори, се повече харчат за полиция, която да арестува всички дилъри, да спре всичкия трафик на наркотици и не успяват. И стигат до уникален момент, който е така политически консенсус, в който се разбират се. И управляващи и опозиции казват, ние сме тук, не можем да се оправим с това нещо. Трябва да викнем някакви хора да ни обяснят как се прави. И събират учени хора. И учените хора след един месец се връщат и казват точно това. Декриминализирате всичко и всичките пари, които спестявате от полиция, затвори, затворници и така нататък, това са спестени средства. Вие ги пренасочвате за програми за рехабилитация, за обратно включване и така нататък. Като не гониш дребните престъпници с 10 грама, може да освобождаваш ресурс. Да, и може да гониш големите дилъри, тежките... Има нещо много яко, което ти каза в тази лекция, че и то е абсолютно 100% истина, че едно от основните занимания на милите ни родни полицаи последните 15-ти години е станало ловене на тинейджери с една цигара или две. Тоест, те правят ни всекидневни отвратителни проверки, на които, by the way, аз съм ставал обект много пъти. В момента, между другото, извиня, че те прекъсвам, но в момента дори тече акция. Наркотици, спират се коли, спират се цивилни граждани и казват, първо проверя, първо питаме, после проверяваме. Имаш ли нещо в тебе нелегално? Ако не, почвате джобът. Нали, мен два пъти ме спряха. Това е корупционна схема, всъщност. С колите ли?
Не, това цялото има операция на репетиции, да. Тази операция никога не свършва. Да, винаги има операция. Да, да поговорим за тинейджерите малко, защото кой на руси? 8-8. Супер, аз съм 8-7 съм аз. Тоест, ние сме точно това поколение, от което... От София ли си? От София съм, да, от квартал Надежда. Да. И до преди няколко години много пушех. Спрях поради мои си лични причини, но това не е толкова важно, защото красотата на това, което ти казваш в лекцията ти в TED, е в това, че без значение дали човек пуши или не, той може да види колко нелепи закони имаме в момента. Да, и ще страдаме. В смисъл, ние страдаме като поколение, не просто като тия, които пушат. Колко приятели имаш ти, които имат присъди заради малко кос? Защото аз имам много. Приятели с... и не знам дали хората са запознати. Ти веднъж, когато си осъждан, това нещо си върви с тебе. Да, да. И всеки път, когато ти отидваш да кандидатстваш за работа, това нещо ти седи... Докато не се... Можеш да се реабилитираш след време и да си окей, но ти виси известно време, а пък... Само като си бил задържан, ти виси цял живот. Да. Ти имаш досие. Ти си престъпник. И всеки път можеш да се образоваш, можеш да отидеш някъде на интервю за работа и... Трябва да вземеш почти за всяка нормална работа в България и света, трябва да имаш свидетелство за съдимостта. Опа. Имам приятели, които са лежали за година, за две години. Мисля, че имам приятел, който лежа и за по-дълго. Нито един от тях не беше престъпник. Нито един от тях. И това е ужасно, защото това не са единични случаи. Това са едни постоянни проверки, едни полицаи, които аз дори не мога да обвиня персонално дадения полицай, обвинявам системата за това нещо, защото той трябва да отчете едни бройки. А това е най-добрият начин, защото тинейджерите пушат. Дали това е добре или лошо, ще поговорим после, ако искаш за употребата на марихуана при по-малките между 15 и 20, но как се разбиват тия животи? В смисъл, дай да поговорим малко за това. Ти разказа един много як случай за един пич от Браковица или откъде беше, който го разследва. Чепеларе. Разкажи го, ако искаш пак този случай, защото той илюстрира много хубаво. Аз пък имам, да, даже нови пресни случаи, но защото мен постоянно ми разказват истории за хора, които са тествани, за хора, които са задържани, абсурдни истории. Аз пък съм родом от Смолен. И си израсъл в град Смолен. Там имаше много малко трева, когато аз бях тинейджър. Имаше, нали, успяхме да опитаме още млади, нали, но не ми харесваше тогава. Аз, нали, нямах интерес до към 20-ти година сериозен. Пиехме, много пиехме там. Но сега, примерно, е коренно различно. Сега е, има пико, има всякакви синтетични, нали, този въпросния приятел, който загубих всъщност. Беше в Смолен, билка, синтетична трева. И там полицията е изключително настървена към тинейджерите, към младите хора, защото там буквално няма никаква друга престъпност. В София имаш всякакви други неща за разплитане. Коли се крадат, постоянно се разбиват, хора се пребивани и така. Така имат всякакъв род престъпност тук. В Смолен няма нищо. Нищо. Там коли не се крадат, защото като откраднеш колата и там има три изхода града и е планина. И ти като ги завариш тези изходи, да. И няма, просто почти не се случва престъпност. Там кокошарници и такива глупости. И страшен ресурс на полицията е насочен към всякакви хора, нали, които се говорят. И се използват всякакви подмолни или тактики. Като да нафанеш някой младеж, натиснеш го, той трябва да напише 10 човека, които пушат. Той го пуска него, обаче хваща се... Да, и в един момент свършат всички пълнолетни. Ти си ги хванал вече, всеки има там... Да. И трябва и почваш непълнолетните. И всъщност това се случи в Чепеларе. Те са знаели от 3 години, че това момченце, там, както е влязло в училище, гимназията или каквото и да е. Да кажем с терминологията. Има разработка. Да, те започват. Да, те са получили за него, да, някой го е изпортил него, че той, примерно, му е дал трева веднъж или нещо такова. Те започват вече да го... Той е на 14, да. Като почват да го разработват. Обаче, ако хванеш на 14, няма смисъл. Фащаш го на 17.30. Да. Защото докато там се оправи дело, ти вече аз ще съд като пълнолет. И да, чудиш се как да... Нали, ти каза, че влизат, как да имаш уважение към МВР. Влизат в тях, в момчето на края, влизат и намират за 12 лева. Влизат в общежитието. Ми 2 грама. Значи, за което трябва да сме благодарни, не са си обновявали МВР. Таблицата, колко струва 1 грам от всяко вещество от 2001 година. И 1 грам трева е 6 лева. 1 грам трева е 6 лева.
Значи за 12. Да, но да, реално става дума за 2 гранта. Много е страшно това нещо с малките. Аз направо, като се замисля, приятелите ми, за които ти споменах, какви проблеми имаха после в живота заради това, че са пушили, заради това, че са задържани. Аз имам още по-драстичен случай, който много исках да разкажа на теб, но примерно трябваше да имам 18 минути само за него. Да. Теб е ограничен доста. Тук имаме време, така, информация. Тук имаме време, така че разкажи. Ами той е наистина случай, от който така малко те побива тръпки. Миладин се казва момчето и той ми е даже родом от квартал, от който съм аз. Срещахме сега по празниците, имаше възможност да ми разкаже повече за историята, но той е арестуван и бит в Слънчев бряг. Първо, когато е на 17 и там майка му успява да влезе в ареста, вижда, че го бият, измъква го така нататък, обаче следващата година вижда същите полицаи. В момента, който ги вижда, директно побягва, защото знае какво го чака. Да. Те естествено го гонят. В крайна сметка арестуван и така доста стабилно си го бият още преди го закарат в районното, като са го закарали в районното вече и други се включват и други го бият. И момчето получава посттравматичен стрес от цялото нещо. До толкова, че примерно те са го били много през ръцете, защото той ме казва, че е пианист и дава уроки пиано и те са го смяли точно там. Нали, желанието е било, наистина го прекръшат здраво от бой и са успели. И той примерно сега има тикове, трепери с ръцете, не може никой да се върне към пианото. И посттравматичен стрес, познай с какво го лекува, стрела. Защото вика, извинявай, пробвах там хапчета, мапчета, не е моето нещо, като си пуша, си спа, нямам проблеми и така. Докато вече и това не е опция, защото полицията отново от чепеларе го залавя с там някакво количество и го осъжда. И той се свърза с мене първия път, не защото да ми разкаже тази история, да получи някакво, нали, състрадание или дори чак кой знае какво съдействие. Питаше за психиатър, защото вече пак не може да спи. Заради това, че вече няма достъп до това, защото е осъден, нали, на всичкото горе. И така, това са хора, чието животи са разбити от МВР. И той не мога да ги осъди в момента. Опитва се много. Предлагат му се някакви сделки на среща, за да остави случая. Обаче и най-вероятно системата ще победи. Ще трябва да ги съди в Страсбург. И там ще ги осъди, ще вземе едни обещения след 100 години. Ще се разтъгне не, тому нещата. Да, но да. Той ще трябва да се научи да живее с травмата, която му се случи, като дете. Не само травма, присъда, болест вече и така нататък от 2 грама трябва. На колко е бил той, колко годишен е бил, като случва? На 18. Да. Току-що ме върши на 18. Хлопе. Хлопе. Реално, да. Аз искам да те върна малко към началото на разговора, спомена тези тестове по левите, на които носят кат в себе си, което е голям проблем в момента и за мен като шофьор и знам, че примерно, ако е сега реша след този подкаст да се пребера вкъщи и да изпуша една марихуана и с приятели, знам, че утре не мога да дойда на работа с колата. Не утре, други ден не мога да дойда. Колко дни е реално? Ами някои хора казват 2-3 дни, нещо. Някои хора казват седмица. Много е, то е много обширна тема и да, това също се отнема много време, за да се влязат детайли, но общо взето има доста голяма степен фалшиви позитивни и фалшиви отрицателни тестове. Може да си пуши преди един час, да ти направят тест, да ти слезе отрицателни, ти естествено си чинг и стръгваш. Да. Има хора, които са минали дни и си сигурен вече, че няма нищо, обаче ти излиза фалшив позитивен. И тогава казваш, майната ви, аз не съм пушил, ти има кръвен тест. Да, обаче кръвният пък кръвният те лови седмица назад, може 2 седмици назад да фане кръв, защото там търси метаболити, там търси делта 9, тетрахидроканабинол, остатъка от канабиса, търси това, което тялото ти го е превърнало после. Да. А това нещо остава много време. Да. И тъй като закона спря да ги задължава да доказват, че ти действително си бил под влияние някакво на вещества, а само, че има следи в кръвта ти, следите са достатъчни, което означава, че дори един нанограм на милилитър да открият метаболит, ти си отиваш на съд. Директно на съд няма... Да, и си то съжда. 6 месеца затвор, 3 години изпитателен срок, и колко си месеца без книжка,
Ей, колко си месеца свалени номера, глоба, жална ти майка, чао. Да. Да. И нямаш право да го замениш нищо друго. Защото, примерно, има такива присъди, които можеш да кажеш, заменям ги с пробация, да, ще редиш тухли там в районното, ще строиш кили там за вести, нещо ще правиш. Нямаш тази опция. Ти си отидеш на осъден. А вярно ли е това, че тук имаме най-чувствителните тестове в цяла Европа? И те са, това е, тая машина се рекламира в момента като най-сензитивната в целия свят. Дрегер 5000, да са живи и здрави, пичовете си измисли много така хитра машина. И то е хитро, защото тези другите, които са еднократните, като тест за бременност, лентички, една черта, две черти и така нататък, има спор. Ако чертата е бледа, сега това какво е, нали? Колко бледа, какво означава? И започва едно спорене с полицая. А тая машина ти изплюва, да или не. А значи в момента няма ги тези като тесто за бременност, след машина. Ами заменят ги изцяло вече с такива машини. Защото ти разкажа на... Имаше по една машина в областна дирекция. Примерно да. Плевен имаше една машина за цялия от Плевенска област, Смолен имаше една за цялата Смолянска област. Така е в София. Има, да. Повече, да. Но сега купуват още. Защото страхот, е много лесно, като излиза да или не. Да. Просто е изключително лесно. Каже ли да, никой не се интересува какво. Какво е значението на това да? На базата на какво, то тази машина казала да. Щом го има и спринтено, това е перфектно доказателство за съда. Да. Това е 42 отговора на спомнят всичко в вселената. Защото с тези тестовете, както кажеш ти, тестовете за бременност с слюнка, които са, и наш познат, няма да спомена името, той си употребява марихуана и се беше добрал до един такъв тест, просто да види какво ще се случи, нали, какво ще покаже. Да го наречем мистер Б. Мистер Б да го наречем. Да го наречем така. И той си прави теста, пред мен го направи, значи излезоха му, защото се появяват черти там, където е активно вещество. Да. Така. Появиха му се всичките други метамфетамини работи, марика за THC не се появи нищо. Които той не употребява. Той не употребява. Много странно. Може би трябва да е обратното. Че... Не. Гледахме го точно по описанието, то си пише. Много странно. Ами, виж, много трудно се прави тая наука чрез слюнка. Да. И слюнката нищо не доказва. Защото и те самите хората от токсикологията го казват и си мислят, че аргумент в полза на сегашното положение, то е аргумент точно за обратното. Защото те казват, и то наркотиците влияят на всеки различно. Казва, има хора, които могат да имат много високи концентрации на метаболит, защото употребяват редовно, обаче те имат и висок толеранс. И това няма да им пречи толкова на шофирането, защото те няма да ги усещат толкова. Примерно човек, който пуши всеки ден. Но ще има хора, които ще имат много ниска концентрация на метаболит и ще са много ошешарени, защото примерно това има първата цигара в живота, втората, петата, така. И са прави за това. Ама именно за това трябва да измислим друг начин, да го мерим, а не просто всичките да ги слагаме под ножа. Знаеш какво си мисля аз? Нали, да не говорим тук под, нали, за шофирането под влияние на алкохол или на каквито иде субстанции, говорим за следващия ден. Нали, очевидно, тези тестове засичат марихуана на следващия ден. Нали. Да кажем, в 90% от случаите. Което е абсурдно. Да, което е абсурдно. Защото ясно, че не сме под влияние. А представи си, ти си пил цяла вечер и си изпил една бутилка водка. И на другия ден се качваш колата. Пак ще ти отчете, ако си. Да кажем, че са минали 6 часа, спал си 6 часа и че няма да ти отчете. А ти знаеш, ставайки след бутилка водка, ти можеш да шофираш. Мисъл, не си много адекватен, доспива ти се, а след употребата на една цигара марихуана, на другия ден, какво ти е? Отпочинал си. И трябва да си го признаем, че има много голяма разлика между това дали си опиянен от трева, докато шофираш, дали си опиянен от алкохол, дали си настракан на стимуланти. Нали, по различен начин ти променят начин на шофиране. Не казвам, че тревата е безвредна за това нещо. Напротив, доказали се, че намаля концентрацията, бързината на реакциите до известна степен. Просто въпрос е да измерим колко опасно е това нещо. И има проучвания на еквивалента на Агенция за пътна безопасност, но Америка, на щатите, които се позовават на статистически данни и от Европа, и от щатите, в които казват, че да, можем да кажем, че докато си напушен, което са първият час, примерно там 2 часа, риска се увеличава 3 пъти от това да катастрофираш. Обаче същите тия хора ти казват, че ако си използваш мобилния телефон, докато шофираш, увеличава 8 пъти. Да забраним мобилните телефони. Ако си пиян в диапазона 0,6 промила до 1,1, което в България е административно наказание, само глоба и там малко време без книжка, се увеличава 30 пъти.
България и за телефон, което е 8 пъти над по-опасни ганджета, пак парична глоба от нейните точки. Ама да, ама ти само го говориш. Ако пишеш по телефона, никой не те и вижда, още не те и глобяват. Глобяват си те вече. Когато, когато нашумя Pokemon Go, хората също шофираха и си ловиха Pokemon. Да, и си ловиха Pokemon и полицията му се оплашиха и набързо върху глоба и за това. Нали. А риска, да говорим за риска, ако си недоспал и всякакви други неща, които... Караш с жена си, човек. Да. Представи си, караш с жена си какво... Или се храниш също време, или ти пара цигарата в кръка или нищо. Толкова много са рисковете, че... Имаш много рискови фактори за шофирането и това трябва да е култура на поведение, нали, да не излизаш и да рискуваш живота на други хора, освен на своя си. Аз, примерно, колкото и да се направя на животно, ще се кача на велосипед, за да се превъра и ако се прибивам, това ще съм само аз, да. Но ако се качиш на автомобил, нали, мога да направиш много демидж на много други хора и затова се нуждаеш някакъв левел на отговорност, който също трябва да следим. Нали, защото има хора, които няма да го вземат под внимание и се качат с 3 промила алкохол и си, да. Нали, трябва да го контролираме това нещо, просто трябва да го правим разумно, ние го правим тапанарски. От цялата тази схема плашиха ли се хората? Слязоха ли от колите хората, които употребяват? Аз слязох от моето кола. Моето кола е с зазимен там акумулатор вкъщи време да презареждам и така инцидентно се вози. Като се налага служебно, си правя диети по 3 дни, примерно, за да съм сигурен, че като се качва, защото пък аз пък и мен ме разпознават. Да, веднага ще дадам тест. Да. И предпочитам никога да им дам шанс да... Да ме хванат. Да поговорим малко за дилърите и за престъпността. Защото ти много, много яко каза в твоята лекция, че всъщност 2008 година около Кошлуков и правителството на царя тогава, мисля, на власт. Да. Да, се приемат тези драконовски мерки против да изкореним наркотиците от обществото. Аз първо искам да кажа, че според мен Кошлуков пуши. Почти съм убеден в това, защото така ми изглежда, пък аз съм физиономист човек. Но това си е моя лична вметка. По-скоро ми е интересно, доколко статистиките, които ти извади, показват, че дилърите, организираната престъпност е преборена с тези закони. Изобщо това ли е решението да се пребори на общество с продажбата на наркотици? Ти, щом си 8-7, може би помниш тия години, нали? Имаше едни години, в които джойнта беше левче и бяха известни с това нещо и възпявани по този начин. Това беше преди поправката Кошлуков. След като се случи поправката Кошлуков, всичко скочи. Това, което на практика се случи, е, че една групировка владя София, имаше една фирма, която продаваше. И кошчето стана 30 лева, ако си взимаш 1 грамче. И ти го разхвърляха по едни под коли, над коли. И се появиха разни мароканци, холандци, всякакви чуждоземни лейбъли, имена. Хибриди. Да. Митични. Защото те не бяха реално. И това нещо продължи до 2009 година. И 2009 година изведнъж отраз, нали, някакси се отпуснаха. Вече нарежиха уши за това, че някой чанаджи продаваш и че си гледаш къщи, нали, не идваха да те пребиват с чукове. И всеки пак започна да си гледа, цената тръгна надолу, сега пазара е по-свободен, така да го кажа. Така си чувал. Да. И това, което случи 2009 година, е, че един човек вместо кмет на София стана премиер на България. Не. Малко съвпаднах нещата там. Той първите неща, които направи като премиер, е, че почна да арестува и там акции с имена имаше неизвестни. И покрити акции изглежда са фанали някой, който вече е казал, добре, не ми занимава да прибиваме хора и да правим глупости. Почнаха си гледат пак. Да. И виждаш как колкото повече оставаш този пазар, нали, да се. Въпреки че е нелегален по някакъв начин да се развива, в него могат да се появят и добри играчи, коректни играчи, конкуренцията дори там работи и създава по-готин продукт, по, нали... Въпросът е колко дилъра влизат в затвора и колко потребители на трева. О! Мисъл, защото според мен е гигантска разликата. Трябва да дефинираме кой е дилър.
Да. Ако ти сега си намерил много готина оферта, така, и си взел 20 грама, да, обаче ти от ножко и си споделил с трима приятели, ти дилър ли си? Не. Според полицията си. Да, да, да. Нали? И да, тук вече трябва, нали, според полицията, когато пък там в техния доклад има много рестони за притежание, пък малко за разпространение, почват да си те обвиняват за разпространение. Да, директно. Да, на общо основание. Нали, трудно е да кажем. Mm. Поред мен, тия, които си плащат, които са тия големите, нали, печеливши от пазара и така нататък. Те са недосегаеми. Да. И да, най-големите печеливши винаги са МВР. Да. Защото като спрешен такъв човек, му взимаш 100 лева рушвет. Това не е човек, който не си е сложил колана, докато кара или е забрал да пусне фаровете. И това е човек, който се опитва да избяга затвор. И тогава глобите, рушветите, да, вървят нагоре. Така че голямата организирана престъпност всъщност са тези хора, които плащат големите пари на МВР, за да може всичко да е спокойно. И МВР. Ето ти въпрос. Декриминализацията би ли променила по някакъв начин това? Тоест, да кажем следно, според мен тя не би направила така, че да влязат големите играчи в затвора, но би спасила потребителите от това те да влизат в затвора, като отчета на бройка за прибрани хора. Даже хората, които са против декриминализацията, казват: добре, бе, ние ще легализираме там и ще позволим, ще декриминализираме, нещо ще направим и ще видите как утре мафиотите ще започнат да са просто легални корпорации, които ще произвеждат трава. Да, ма ще си плащат, да си да кажем. Да, ще видим всичките там. Това е друга тема. Учи, таксите и така нататък, които изведнъж стават фирми и започват те да си продават продукти там в лавките и в всичките им такова. Това е при легализация. Да. Ами, не че не е легитимно, нали, притеснение, аргумент, обаче не го виждаме другаде в света. Примерно, дори да речем, щатите е сухия режим. Вие гледали сме сериалчета, чели сме историята, ще знаем какво се случва сухи режим и как се ражда мафията, продава алкохол, да, и така нататък. Обаче после, сега, примерно, семейството на Ал Капоне не държи Джак Даниелс или Джони Уокър или водка Абсолют или нещо. Това са, нали, тези бизнеси са в ръцете на почтени бизнесмени. Въпросът ми беше друг. Ако декриминализираме, какво ще се случи според тебе? Смисъл, ще успеем да не осъдиме много млади хора, които си пушат. Тоест, те няма да бъдат осъдени. Дилерите ще продължат да си читкат. Ще има нелегална трева при декриминализация. Но много млади хора няма да влязат в затвора. Много зависи каква декриминализация. Да. Отново, ако е португалския модел или ако е чешкия модел, примерно. Чехия ти дават ти да си гледаш сам тревата. Естествено, че дилерите ще спаднат значително. Факт. Защото около 80% от потреблението на незаконни вещества е трева и ти изведнъж дадеш възможност на всеки един клиент с инвестиция от 400-500 лева да може да си гледа това нещо. Там пускаш примерно заявление до общината, до полицията, казваш им: аз ще гледам трева тук, две растения, те могат да дойдат да видят това нещо, но всичко ще има някакъв регламент, нали? Правяки това нещо, как да не предположим, че 80% от дилерите ще изчезнат? Защото 80% от пазар изчезва, търсенето изчезва. Това би било да си купувам супер, дилър? Така. Защо да си купувам от дилър, при положение, че може да си отгледам сам? И това да ми е много по-евтино и много по-сигурно за мен. Ще си отгледам точно това, което искам. Мен ще си ме кефи. Хората наши какво не си дадат сметка? На никой, който пуши, не може да се занимава с дилъри. С дилъри. Те си мислят, че на хората е много приятно ти да звъниш на едни хора, да правиш едни срещи по тъмното, да се криеш, да не те засече някой полицай, да отиваш там едни якита такива кожни, ти се правят на мъг. Никой не го обича това. Да. Никой не го иска и всеки иска или да си гледа, или да отиде при приятел, който си гледаш, да ти дойде на къщата на село да си пуши. Точно. Да, но хората според мен точно в момента на там тръгват да си купуват някъде онлайн някакви семки и да си гледат вкъщи. Много по-безопасно за тях, не се занимават с дилъри. Полицията няма ти влезе вкъщи, освен ако няма сигнали и така нататък. И хората според мен... Но ако ти влязат, ще получиш присъда. Да, и то от по-голяма, по-голяма, със сигурност. Да. Но според имаш ли такова наблюдение, че хората тръгват към този начин на потребление? Имам наблюдението на едно приятелче, което дълго време продаваше торове, лампи и така. Той каза, че обзето има някаква корелация с икономическото благосостояние. Нали? Ако почнеш да изкараш повече, присъкаш, не да занимавам с тези глупости. Да, ще си купувам, ще си плащам премиум, ще си взимам хубава трева, обаче
в нали, дни на криза и така по-слаби години в България, пък се връщат хората към това, отглеждат и с идеята да продадат малко от това, което си изкарали. Да, правят да си спестят на себе гардероби с фолио и лампата вътре. Да. Аз имам но, приятели, примерно, пациентите прибягват до това нещо, защото това обикновено са хора по 50-60 години, които, нали, това поколение, което няма никаква връзка и пък за тях да си представиш какъв е стрес, да търсят дилъри и хора да се снабдят, как ги лъжат, какво става, какви пари им взимат и така нататък. И те прибягват от това да си гледат. И наистина, кой ще заподозре 60 годишна самотна жена, примерно, че си гледа гардероб. Две растения. Много критици на това нещо, че нали, сега ще декриминализираме тревата, ще я легализираме след това и така нататък. Ще кажат, да, ама започваме с тревата, какво стане с другите наркотици? Мислиш, че е обоснователно това притеснение, защото виждаме, че навън се... Голямата въпреки, критика, че тревата е врата към всички наркотици. Да, това не го говорим сега на този етап, но ето в Лос-Анджелес, примерно, са на път да декриминализират и след това да легализират и много други субстанции. Та си е легализирана вече, да. Тревата там, да. Но вече се тръгва и за други субстанции. Има ли тази опасност, примерно, в един момент, я знам, метамфетамина да се легализира или да знам нещо от този сорт? Според теб опасност ли е така да питам? Ми не. Според мен няма такава опасност. Има много голяма разлика, но... Имаме. Аз затова започнах от началото, че говорим за наркотиците и те винаги са в един кюб. И действително декриминализацията на всяко едно от тях ще намали значително вредите, които този наркотик изчезна ми думата. Нанася върху обществото. И можем да се хванем за дайте най-страшния хероин. Айде, даваме хероин. Какво ще стане, ако позволим на всеки, който иска да взима хероин, да взима хероин, няма го преследвам. Веднага ви давам пример с Швейцария. В Швейцария, ако си зависим от хероин, ти еш приличният ти лекар. Да. И той те преглежда. И установява, че ти си зависим от хероин и ти казва, окей, написва ти една бележка, примерно там ли те вкара в медицински картон. Условно. Според която ти имаш право да отидеш в града, в който живееш, в няколко по избор safe rooms, в които медицинска сестра ти носи дозата, която преди ти това се разбрал с лекаря, че е твоята доза, от медицински чист хероин, осигурен от държавата Швейцария безплатно за тебе. Плюс чисти игли и всичко чисти останало. Чисти игли, обстановка, да, в която ти сам си го биеш. Те не ти го сам си го биеш, обаче те те гледат. Ако нещо тръгне да ти става, да те съживят. Търпят около 20 минути 30 там, докато ти мине, нали, та дряското опияне и ти си хахо. И ти казват, айде, приятелю, да, отивай да работиш. Чакат и другите. Да, и он си увлича ризата и отива и бачка. И си има семейство. Да. И те това са решили, че не е най-хуманното, може би, де да знам. Нали, морално не са дали оценка, но са осъзнали, че е най-ефтиният начин да третираш тия хора. Защото държавата да си осигурява хероин е доста ефтино, тя не го взима от пазар на взимам го от легален пазар, който е значително ефти. И го дава на тия хора. Това е по-ефтин от метадоновата програма, която е в България. И много, много, много по-ефтин от затвори, полиция и така нататък. И те имат нула смъртни случая вследствие на свръхдози и така нататък, защото хората ги взимат контролирана среда. И това, което се случва, между другото, е, че хората започват да си намаляват дозите. Защото очакваното е, ако имаш безплатен хероин, лимита, ти ще искаш да взимаш повече и повече и повече, така че си хората не го правят. Защото когато това не е, как да кажа, ти не мислиш по цял ден как си набавиш дозата, какво престъпление ще извършиш, за да намериш парите и така нататък, имаш си живот и понякога просто пък спираш да имаш нужда постоянно да си под влияние на опиати и сам си намаляш дозата. Да, защото има и някаква свързаност между цялото ти социално положение, нещата, с които се занимаваш и целите, които имаш и количеството вещества, които искаш да използваш. Гледах точно малко преди да започнем подкаста, някакво клипче от подкаста на Джои Диас, който разказваше история, когато е бил зависим към кокаин. Да. На него получава такова тревожно разстройство в момента, в който няма. В момента, в който отиде и си вземе, в джоба му е вече, дозата е вече спокоен. Знае, че когато иска, може да разполага с... И няма това притеснение, няма това... Има едно изследване, което много се цитира, между другото, с плъховете, не помня на кой немец беше, това, че когато... Рад парк и рад хевен. Точно така. И че когато има неограничен достъп до вещество, той натиска копченцето постоянно, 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 той ще умре, но няма да спре да го натиска.
И другия плъх, който е в така нормална среда, където прави и секс с женската, яде и се развива нормално. Идеята е, че плъха, който е в клетката, в която постоянно натиска, там няма други неща. Той е тотално оставен на това, той да консумира колкото както иска. Но, ако има друго изследване, което много често никой не цитира, не знам защо, но аз се порових малко да го видя, ако плъха има социалния контакт, има колелцето, има секс възможностите, има храната, има... няма постоянно натискане. Т.е. той губи интерес. Това не е нещото, което ще го държи. Плъховете, които са цитирани в това изследване, са такива, които има само клетка и кокаиновото копче. Да, няма. Да. Което не е, което не е нормалният живот на плъх. Да. Да, идеята е, че когато контролирано приемаш вещества и това ти позволява да водиш и живот, това води до намаляването на дозата, както каза ти, защото ти виждаш, че има и други неща, т.е. ти не спираш да взимаш. Но това не е мисията на живота ти и не е тъмния свят, от който идва един нелегален херинов потребител, който реално всичко е ужас, освен момента, в който взимаш. И не е много, как да кажа, не е изключително добро за тялото ти да си опиятно зависим, но не е чак толкова страшно, ако става дума за медицински, нали, чисти опиятия, не негасен аварий, там отрова за мишки, когато си биеш венозно. И той швейцарец, когато си говорихме по тази тема, бяхме на една конференция в Полша и нали, хора от различни държави съветваха кметството на Варшава какви политики да приеме спрямо употреба на наркотици, защото в Полша е много, както и алкохолната употреба, така и употребата на наркотици е висока. И швейцарецът ни слуша малко там известно време в работната група за хероин, накрая му писна нали, за думата и каза, извинявайте, ама защо просто цяло не ни гледате нас какво правим? Си дрънкате тук глупостите за чисти игли и метадон и така нататък. При положение, че при нас, защото системата ни е толкова добра и толкова добре работи, ние имаме 84 годишни хора, които са зависими от хероин и не са умрели. Те са живи. Вие не сте виждали такива, ние ги имаме, нали? А, те ги виждате. Той вика на 84 и ние вика в момента, вместо да се чудим, нали, гли, метадон, бла-бла, се чудим как легално да му носим хероина до дома, защото той вече трудно се движи да ходи до стаята, да го бият, нали? Трябва да дойде някаква сестра и да му го занесе в дома и това пак да е легално, нали? Да го измислим как да стане. Ние, вика, това са ни проблемите на нас. Аз се сещам за един скетч на Крис Рок, който беше от една от ранните му програми, в които той каза, ако утре направят всички наркотици легални, всички, има всичко, пак някъде в някакво мазе, няколко пича, един с биберон, друг с газова бутилка, трети с кръстачка ще се събрат, ще измислят нещо и това ще ги сцепва. Разбираш, просто ще измислят нещо, като има ражда, мляко, бебе и бензин. Трябва нещо ново да има. Нещо трябва да има, защото сме такива. Такива сме, явно да. В някои от документалните канали или Discovery или нещо на Geographic сега върви поредица точно за такива Moonshiners, такива, които варят алкохол, да, както от сухи режим на времето, да, партизански някакви погорички и ги снимат реалити за тях. Нали? Много интересно. Да, тук в България казаните за ракия. Да. И го виждаме и в щатите, в които е легализирано, виждаме, че си има паралелен черен пазар винаги. Ние ще много готини адвокати, къде даваха съвети, нали, на хората и вече не се казва нарколаборатория, както в България, казват illegal dispensaries. Това е диспансер за болни хора, просто не е лицензиран. И това като промениш, нали, просто някакъв шифт на начина на мислене правиш, който изважда тия хора от графа тежки престъпления и започва по някакъв начин да работи с тях. Това ни липсва на нас. Между другото, сега приемате една нова стратегия Министерството на здравеопазването, заедно с всички други министерства, стратегия за борба с наркотиците. Както всички гърмяха за стратегията за детето е сега последните седмици, може би никой няма да гръмне за стратегията за наркотиците, освен нас, но там нещата са пократителни. Ние четохме някакъв много ранна версия. Те първо ще предстои да разберем какво са пуснали, но искаха да правят някакви регистри на хора. Аз ще ти кажа един позитивен симптом. Преди около две седмици ме потърсиха да се включи в една кампания, която е антитрога кампания национална на БНР. По повод тази кампания била създадена там преди колко 15-20 години песента на БТР Спасение. Приятели, прости, нали тази. Тая кампания много така готини хора ми се обадиха, ела се включиш, участват тия. Супер, нали?
дадох там едно интервю в БНР с Ива Дойчинова, която ми разказа една много интересна история. Не помня вече дали беше в ефир. В началото, когато са започнали да правят логото на кампанията, са я направили с листо. Са дизайнерите и някакви по-възрастни хора. Които... Някой от цялата организация, по-млади пичове, си им каза, не, това не е окей. В смисъл, не може 21 век да направим кампания антидроги и да сложим листото на марихуаната, защото ще ни унищожат, ще ни разбият. Аз самия по време на интервюто влязох в много голям конфликт. Те може би не очакваха тази мадама Ива Дойчинова, че аз казвам, че са ужасни наркотици и така нататък, но сложиха едни големи неща и казах, но все пак е хубаво да разделяме някои видове наркотици от други и заговорих за марихуана и така нататък, което въпреки че не пуша примерно 5-6 години вече си е тема, която смятам, че е много важна да се казва. Идеята ми беше за листото. Има млади хора, които са казали на хората от кампанията, дайте не го правим така, защото целият фокус тогава се измества. А ще се съгласиш, според мен е ти също, че реално повечето национални кампании, които са антидрога, правят тази грешка. Да кажат, ние правим антидрога кампания и или да сложат листо, или във всяко интервю, всяка една медия да говорят за трева. И това цялото сред всички млади хора губи каквото и да било сериозно. Всеки казва, бада ви в кампанията. Дай ти обясни малко за тия хора, които са антидрога. Те не са, поне аз не мога да се сетя за човек, който е със всичкия си и който наистина дълбоко се си вярва, че когато вкарваме някакви хора в затвора и нали, действаме по този начин, който действаме ние, всъщност това е справедливото и даже трябва още повече да засилим тежките мерки към тях, там да режем ръце, смърт, животен затвора и такива работи, да се справим веднъж завинаги. Такива хора със всичкия си, които да излязат открито и да кампанират за това и да говорят, няма. Тези хора, които излизат и говорят дрогата опасна и така нататък, те си имат много сериозна адженда. И тя е нищо в България да не се промени. Защото те изличат някакъв малък, но някакъв интерес там вътре в сегашната система. Може би трябва да разделиме, защото има и такива и такива. Аз познавам и съм бил и на концерти на хора, които са от центрове, свързани основно с хероинозависими, които наистина имат желанието чрез дадена кампания да повишат познаването. Да се знае, че има къде да отидеш, ако еди какво си. Да има. Тия центрове също, нали, сега не искам да. Не, кажи си, първо за това сме се събрали. Първо и да обиждам хората, които нали, са били зависими и нали, има една така тенденция, че хората като станат зависими, после като се излекуват, много искат да помогнат на други зависими нали, и да ги вкарат в техния нали, цикъл на убеждаване, който. Защото то си е битка тежка, да спреш нещо такова сериозно. Особено ако си човек, който е склонен да, защото има разлика между зависимост и зависимост. Човек, който е с тази повреда в мозъка, че да развива сериозна зависимост, това е битка за цял живот, тя никога не те напуска. И те затова да се нуждаят от тази взаимопомощ, така нататък, но те виждат една много ограничена част от експириенса, който могат и носят употребата на наркотични вещества. Психоактивни вещества, да кажем. Те могат да са абюзвали и легални. Но те виждат само кошмара, който е тежка зависимост. Те не познават този свят, който познават по другите хора, които пък не познават света на тежката зависимост. Така. И затова трябва всички да си говорим, нали, това за да. Е това би било за да има. И когато те си правят кампаниики, те не си говорят с нас. Нали. Когато ние си правим кампаниики, не си говорим с тях. Понякога се появят и хора като мен, да, които са обекти да има... бъгове, които казват, ще дойда, ама ще ви кажа наистина какво мисля за някакви неща. Те се съгласят, че защото това са хора, които са измъкнали от тада буквално и. В нито един от на тия хора историята не е включен затвора. Те са попаднали на терапевтична общност, така нататък и затова са се измъкнали. Не, няма никой, който историята на мен е, човек осъдиха на 2 години, влязох в затвора, лежах 2 години, да и се връщам нов човек, правен. Това не е възможно според мен. То в затвора има повече наркотици. Аз обичам казвам единственото място, което има повече наркотици от училището. Защото училището има повече, отколкото на улицата. Да, училището има много. Я разкажи малко сега. Ти кой си с какво занимаваш, защото ние вече сме така напред в разговора. Как ми ще кара в това? Нищото на средата. Не има значение. Okay. Защо сега? Okay. Кажи сега, ще каза ние, добре, кои сте вие. Добре, ще го навържа даде с нещо, което искам. Затова, как ги кажа, когато съм, нали, защото аз няма нужда да убеждавам вас. Сигурен съм, че нито един от хората, които ги слушат и гледат, той няма много голяма нужда да бъде убеждан. Ние сега, примерно, един час си говорим защо трябва. Да. А най-жалкото е, че
всъщност държавата трябва да убеждава нас, защо не трябва да го взимаме. Защото дефолт системата е това нещо да си расте в природата и ти ако искаш да си го гледаш, си го гледаш, ако искаш да го продаваш, си го продаваш. Изведнъж идва държавата, която ти каза, чакай малко, момко, ние тази свобода ти я взимаме, защото ще извлечем някаква друга по-висша цел. Каква е тази цел? Някой обяснил ли ви? Някой от държавата излязва ли, казва ли, пичове, това е justified, защото. Има две точно тези, обратното, да, да ние отиваме и казваме. Ние отиваме и казваме, трябва да стане така и така и така, защото че има тия ползи, те казват, не. Има две неща. Едното е, нали, това, което най-често се чува медийно, е, че тревата е много, много вредна, защото е врата към други наркотици. Това е единия довод, нали, който постоянно се натяква. Трябва да кажеш няколко думи за това. Другото е, тезата, която най-вероятно всички около нашия набор поддържаме, е, че по някакъв начин правителството прави чадър и излиза много по-изгодно на всички тези неща да не са легални. Окей. Да, поговорим и за двете. Да, ами и да го вържа с кои сме ние, да. Защото там бях тръгнал. Да. Ние вярваме, че дори тревата да е най-смъртоносно нещо на света. Е така, докосваш го и те отрепва. Това трябва да е твой личен избор, дали да го вземеш, дали да не го вземеш, колко да го взимаш, какво да го правиш, кога, с кой си лягаш, за любов ли си лягаш, за пари ли си лягаш, мъж ли е, кон ли е, кактус ли е. Нали? Ние сме либертарианци, ние сме анархисти. Ние вярваме, че живота си е твой, отговорността си е твой, докато ти не вредиш пряко на други хора, си е твоя работа. Ние не те джъджваме морално, нали, можем да те джъджваме, но никога няма да дойдем да си приложим на сила нашия морал върху теб. И много не обичаме държавата, ни се меси в разни дела. И от тази гледна точка си правим много и други проекти. Нали. То Legalize е само една кауза, която защитаваме. Имаме сериозни инициативи в пенсионна реформа, която засяга младите хора. Нали? Какви пари ще останат за теб и мен за това, че бачкаме и се осигуряваме и така нататък. Това е много сериозен въпрос, на който политици не могат да говорят. Ще влизаме ли в евро, ще запазим ли? Ей, такива неща се занимаваме. И винаги философията, общия морал е този, нали? Че ти си господар на себе си и държавата много не трябва да ти се меси. Рязко, какво правиш, как го правиш, кой го правиш, какви бизнес отношения влизаме с тебе и така нататък. И затова, примерно, никога точно за Gateway Drug теорията не съм се занимавал особено. Тя нали, сама по себе си е смешна, защото младите хора не започват с трева. Те започват с енергийни напитки, с кафе, с първата ракия, която тати ти сипва на 11-12, за да видиш какво е. Това са Gateway Drugs. Каквото си говорим, в трети клас всичко живо цъка монстъри и хело и не знам си какво. Да. Никой не си дава сметка, че ако изпиеш 5-6 такива на тая възраст, може да си умреш. И има случаи, които си умират, защото кофеина има свръхдоза. Yeah. И като говорихме за наркотиците, тревата е някъде по средата в тези, които нанасят вреда. Защото, както си говорихме, младите хора, които употребяват трева, си правят някакъв демидж на мозък. Говорим, употреба, когато започва на 12, извинява ти, каквото и да започнеш да употребяваш на 12 и остане част от тебе, това ще е много трудно да спреш през живота си. Въпрос бързо да се включим, защото е подкаст, реално нямаме структура за това. Аз съм почти 100%, че понеже почнах да пуша на 15, аз съм затъпял от кос. Възможно е. Убеден съм в това. Има сериозни... Може би бъде много повече. Анима етапа. Да говорим за това. Ако в един идеален свят утре легализираме марихуаната, мислиш ли, че е важно да се говори за това, че тя не е окей, ако си на 15-16? Не, дори да не говорим за 15-16. 18, което е нормално. Човек, как го вижда? Точно ние сме хората, които никога не сме се хвърляли да кампанираме, че тревата е супер окей, безвредна, прекрасна, магическа билка и така нататък. И не го правим за нито един друг наркотик, въпреки както ти казах, че тревата е някакъв посред и много по-безвредни наркотици, които забранени от нея. Примерно, LSD гъби. От гледна точка на вреда към общество и вреда на организма ти – нула. Трябва да изядеш еквивалента си на килограми. Там, ако си 100 кг, трябва да 100 кг гъби, за да умреш. Те са изключително. Но тежко забранение, преследване и така натък.
чай, ти изгубих въпроса. Е, това, като ще въпросът ми беше, коя възрастта според тебе, която да е окей? Okay, да. Коя възрастта, ами, която е окей, okay да употребяваш? За, за всякакви психоактивни вещества бих казал 18, за трева специално са казали, че до 25, докато ти се изгражда там предния дял на мозъка до край, не бива. Не, не е окей. Okay. Okay. Да, и нали, колкото по-нагоре е тази възраст на първа употреба, изобщо на, на начало на сериозна употреба, толкова по-добре за тебе. Нали. Колкото по-рано, толкова по-зле, защото това те първа се изгражда. И е възможно да доведе до някакви дефицити, когнитивни, умствени и така нататък, при хората, но е, не е задължително. Да. Не, е, не е гарантирано, че случи. Например, станах, медицинската... станах режисьор, което не е особено умно и виня по някакъв начин. Не много разумно. Не, не е много разумно. Ако не беше пушен, сега ще си прием в НАСА. Ще и да сериозна работа, истинска работа ще да имам. Да. Да те планират за мисията в Марс. Да. Примерно. Или поне да съм такъв мишен контрол долу на, това, на сигурното. Но пак това е, нали, пак трябва да избор на всеки човек и пак е много спорно. Защото пък ако си имал някакви други социални дефицити, като дете и те са те травмирали, пък трябва да те карал да се отпуснеш и да... или пък да се впишеш някаква среда. Да се впишеш е най-често най-често срещаното. Да. При мен, между другото, най-вероятно беше това, като бях тинейджер. Това ми даваше... сега. Естествено имаше изследователската ми натура, нали, към всички неща, но вписването беше много, много голяма част. Аз започнах много късно да пуша. В смисъл, ранните години в детството ми нямаше, в училище почти нямаше. Аз съм от малък град, аз съм от Правец. Почти нямаше никакви наркотици. Аз поне не съм се срещал. След това не съм. И чак на 24-25 тогава чисто съзнателно започнах, нали, да... Имали сме много, много различен детство и пубертет. Ами все пак малкият град срещу София. В квартала ни, в Надежда. Различни, различни експириенси. Да, просто наркотиците бяха абсолютно ежедневие. Тоест това още от детето. Ние знаехме от блока кой е на хероин, кой е такова, кой продава трева, кой пуши, кой не. Смисъл всичко е много, много, много явно овия за тебе. И знаеш, че в, както си в една възраст, примерно от 9-10, такъв наркоманите такова и някъде на 15 такъв нещо за пушене има ли град? Защото ти си търсиш коза вече. Да, бе, сте имали ентертеймент много повече, колкото сме имали ние, доста бъл много повече неща, които се случват. По-голям но социален кръг, най-вероятно. Да, ти, нали, защото ти като дойдеш първи курс в София, примерно, тук вече живота ти стават еднакви от 18 на година. Да. Обаче до 18 са различни. Да, да. Ти имаш и деца, всъщност. Нямаш. Като имаш деца, как ще постъпиш? Ето ти въпрос. Либертариански въпрос, да, който е, това не можах да го кажа между другото. И преди малко се опитах да го кажа. Колегата там, но окей, ти си с широки убеждения. Какво правиш с сина ти и дъщеря ти, които вижда, че пушат на 15? Много е трудно да ти дам категоричен отговор, при положение, че не съм го изпитал в живота си, но мога да дам отговора на, да, на един човек, който си му възхищавам, доктор Караджов, той е може би най-първият човек в България, който каза Майло Стара. И най-популярен защитник. Да, да. Още от 2000-та година написал една книга Наркотиците 90-те. Още да. Така. Страшен печага. И го питах него, защото той има дъщери. Как ти проведе разговор с твоите деца? И той не го каза за тревата, каза го за другите неща. За екстази, там екстази, такива неща. И той каза, урока ми беше следния. Ако решиш да го взимаш това нещо, ще дойш при мене. Аз ще го купя, ще го видя, че е това, което си мислиш, че е. Мислиш, че това би работило. Ще седна и си поговоря с тебе. Какво да очакваш като ефект, ако се случи, еди какво си да звънеш на мене, ако се случи, еди какво си да знаеш, че след 20 минути си окей. И така нататък. Разсъждението е следното. Ако детето ти иска да вземе нещо и е на 14, 15, 13, 12, не мога да спреш. Няма начин да го спреш. Няма начин да го спреш. По-добре е така да му обясниш нещата или да му обясниш човешки, че трябва да отложи, нали, тази употреба, но той може и да не те послуша. Въпросът е, ако реши да не те послуша, това да не му коства живота, това да не му коства здравето, да не му коства нещо. Аз съм скептичен към идеята, че това би се случило по този начин. Детето ти решава да вземе нещо и идва при родителя. Колкото и да сте близки, колкото и да сте приятели. Защото част от взимането, част от целият този експириенс е бунта. Тайната, нещо, което правиш отвъд семейството ти, отвъд тази семейната среда. Ама защото е забранено. Ако не е забранено,
няма да има, това няма да е бунт. Ама това, както това изисква, за, примерно, цялото дечицата, общество да се промени. Тинейджерите в Холандия не изпитват някакъв такъв бунтарски порив към тревата, защото всеки, който иска, може да пуши, за тях това не е толкова интересно. Те бунтуват по друг начин. Измислили си друг бунт и по друг начин бунтуват. Да. Както, как ти кажа, има неща, които носят много рискове, примерно. Да те сгазят на пешеходна пътека е много по-възможно, колкото да умреш наркотици в България. Чисто статистически риска е много по-голям. Да. Обаче си пускаме децата да пресичат и не винаги сме там да ги гледаме, защото сме му обяснили перфектно какво се прави. Гледаш на тази страна, гледаш на тази страна и като няма опасност, пресичаш. Те речицата и те могат да преценяват рискове. Просто трябва да му го обясниш нещата без емоции. Що му кажеш, че чупа главата, ако взимаш наркотици, ти знаеш, че това е това сладко забранено нещо. Обаче, ако му го обясниш човешки, как ти обясняваме с ракията, какво става, имаш по-големи шансове да подходи и това дете нормално към тази ситуация. При мен е така, идеалистично е, но има резон много в това, отново, което казваш. Отново ти дам примера с човека от Швейцария. Той ходи и се среща с децата в Швейцария. И го питам, какво говориш с третокласниците? Отиваш трети клас, какво им казваш? И той ми разказва. И това, което им казваме, че най-добре е в живота си никога да не пушат джойнт, никога да взимат свита трева с тютюн, защото това ще им вреди на дробовете. Това са швейцарски деца, могат с джобните си пари да си купат вейпарайзер и да си сложат чистата ганджа вътре и да си изпаряват. Как го казваш това на трети клас? Сега аз ако го кажа това в трети клас, ще ме обесят на дъската. И той казва, виж какво? Половината деца от тия, които ме слушат, те никога няма да имат интерес към наркотици. Те имат интерес към балет, плуване, футбол, нали, момченца с други момченца, с момиченца. Нали, други интереси имат. И те дори не ме слушат. Те си играят телефоните, мечтаят си някъде. Тях тази тема не ги занимава. Обаче у нас другата половина, която някога ще развият интерес, те пък никой не може да им помогне. Никой не може да го спре този интерес. Щом нали, го има семенцето вътре, ще се случи някога. Въпросът е, като се случи, той си спомня, че има един чичко, който му казва, не joint идиот такъв, купи си вейпарайзер, да. И не получавай някакви кашлици. Много съм си мислил за това, че реално моя опит с наркотиците би дошъл на помощ, ако детето ми, или като, да кажем в едно съвременно, защото като детето ми реши да взима наркотици и влезе в пубертета. Защото, окей, много по-лесно ще позная симптоми на това нещо, но разговорът би бил по-скоро, знам какво правиш. Точно. Това и това е тъпо, защото, супер тъпо, защото аз съм го правил. Това точно, и ти се малко. Да, или ще го взема в някой клуб да му покажа. Да му покажа някакви отрепки. Виж го това, бе. Това е батко ти, той ми е приятел, виж го къста, виж го отреп. Този пример, който ти казваш, при мен е точно така се случи с цигарите, защото пак ти казвам, в общество, което нямаше наркотици, тогава цигарите бяха големия проблем. И страха беше, че ако взема от някой цигара, тя може да има нещо вътре в нея. Това беше страха. И майка ми точно. Сипят в питието. Да, някакъв... тогава беше в нашето общество, беше това страха. И тогава майка ми точно това ми каза. Ако си решил да пушиш, знаеш къде са ми цигарите, отиди, вземи, пуши. Точно това направих между другото, защото аз сме си говорили за моето детство, как аз винаги съм имал една отговорност такава. И точно това, което ми каза, точно това направих. Първата ми цигара беше от на майка ми цигарите, средец минима. Това ми беше първата цигара в живота, беше ужасно. Но така направих. Спря ли това да пушиш? Тогава след това много време не пушех. Мисля, исках да опитам. Тогава... На колко си бил тогава? Не знам, не съм бил много малък. Но... Баща ми даваше цигари. Като бях на 15-16 и като видя, че пуша, ако скъси за цигари, аз ще дам масна за нея. Не дай да си даваш паричките, защото баща ми много пуши. Да. Пропуших след това за някакво време, но ги спрях на моя собствена къл вече по-късно. Смисъл... И аз ги спрях последствие, именно заради това пък другото ще ти кажа, ако съм родител, аз няма да пуша пред детето си. Това е супер. Не бих желал то да пропуши, защото вижда това пример. Е виждал в живота си, виждал е как баща, защото аз така пропуших цигари. Да. Моя баща пуши цигари и винаги палеше цигара, когато трябваше да говори нещо важно и авторитетно. И баща ми пуши. И аз съм малък и го гледам и копирам. И аз сънувах, че пуша цигари преди да съм опитвал цигара в живота си. Аз знаех, че ще се случи. Да. Просто много бързо видях, че това нещо не ме кефи, не е готина сделка и се махнах от него, но имах то, така го кажа, демидж. Да. И не искам детето ми, аз да съм причината да реши да пуши. Ако то реши да си пуши, защото той иска да си пуши, супер. Но не, да не е, защото се е научил от мен. Това не бих харесал цялото нещо, както на баща ми не му хареса, но нямаше какво да кажа. Вижда, че той е причина. Да поговорим малко за този правителствен чадър. Мит ли е това? Има ли наистина държавата
полза да бъде нелегална тревата? Да говорим за трева в момента само. Защото с другите неща е... Аз не вярвам, да е чак такъв, не вярвам да е сено някой човек взима едни милиарди да. От това нещо. По-скоро е много полицайчета взимат взимат по-малко рушвечета. И е някаква нескрита сделка, защото нали, заплатата им е 770 лева. Обаче въпреки това много хора желаят да са патрулни полицаи. Защо? И защото изглежда има и други доходи вътре. Факт. И като не им повишиш заплатата, можеш просто да им прокараш едно някакво много, много тежко нещо, което те трябва да контролират, както е примерно това с шофьорите. И изведнъж те получават и много резки, нови, нерегламентирани доходи. Бонуси. Да, като е, бонуси. Да, те като ти кажат, ми извиняй, пак имаше история от скоро. Страшен тип, между другото, пожелавам му да му нали, всичко да е наред с тялото. Значи те го спират и му казват, нали, тестваме те, там тръгват си говорят за пари да се пазарят. Той прямо исках да им дам 100 лева или нещо такова. Той казва, в никакъв случай, брат, ние сме трима на смяна, да. На всеки по 200 трябва да дадеш. Това са 600 лева. И той, нали, естествено, знаете класическата история, като ти казва, аз нямам толкова пари себе си, никой носи 600 лева в джоба. Така, разбира се, няма проблем, взимаме ти личните документи и отиди до банкомата, да. Ма той пуска 400. И той си остава личните документи и си тръгва. Да. А глобата е 50 лева? Глобата е 50 лева да. За изгубена лична карта. Кой полицай ще е толкова тъпчен трън да му прави на толкова пича проблемите да. Положение, че нали, контекста, в който са запознали... Не, че ви даваме идеи. Да. Не, че ви даваме идеи. И, и сега ще си пусне за нови документи и чакаме да видим, че е хепи енд. Дано да е. Да, но, да. Та, това без да му направят, преди още да му направят теста. Или... Да, той е да. Преди. Да, но да говорим за какви размери пари говорим, нали? Трима човека на смяна, да. Той ще спре днеска 10 такива. А мислиш ли, поне твой опит показва ли, че има някакъв опит за чадърнат, да я наречем организираната престъпност на по-високи нива? Там нямам познания, човек. Каквото съм слушал и чел аз, това си слушал и чел ти. Да. Но мога ти кажа, че в България, освен организираната престъпност, има много други по-големи геополитически фактори, които също не искат тревата да е да нещо като, да се ремонтира. Като, например, Европейски съюз и като, например, Русия. И двете големи сили около нас Европейския не желат. Защо Европейския съюз не искат? Така, Европейски съюз не иска някакви смели авангардни неща да случат в България, защото знае, че ние нямаме върховенство на закона. Че в България, каквото и да напише като регламент, и то си става, каквото трябва да си става. И че изведнъж, примерно, дори да разрешим, те при тях на обзето пробите са били за медицинска трева за регламентиране. Така в никакъв случай, защото медицинска трева в България, обаче това ще изтече в цяла Европа като българска трева по нашите улици. Вместо да има марокански хашиш, ще има. Ще има петрички продукти различни, защото безмитна зона, всяка влезе в Шенген, нали, идеално. Така че Европейски съюз по-скоро са притеснени от това, че тук наистина мафията нещо ще започне и ще излее в Европа, нали, то продукт. Русия са по-интересни. Русия не искат, защото не искат в техния лагер, чисто идейно-морален лагер. Който е, защото наркотиците са политика на ООН, тя е световна. Да. Там се подписват конвенции, те важат за всички държави, членки на ООН. Така. И се променя много трудно в едни такива асамблеи, които събират всички държави, гласуват така натък. И Русия иска повече гласове в техния лагер. Защото Америка дълги години беше световното наркоченге. Световният полицай можеше да влезе всяка държава DEA и да ти даде, да ти се меси в как ти нали, правиш нещата. И сега са, нали, няма как да продължат да са същите, защото половината щати е легално. Не мога да ти ще кажеш на Мексико, извинявай, тук трябва да си спрете наркокартелите, така извинявай, човек, ти пресечеш границата и си взимаме легално от вашите щати, на никакво време. И Русия иска да вземе тази позиция. Искат те да се настанят, нали, това влияние да го имат те. Консервативната позиция. Да, и всъщност си обособяват един такъв лагер, те, азиатския басейн, там Китай, Сингапур до животен затворили смъртно наказание. Дотерте в Филипините стана президент с обещанието, че разреши на хората да излязат, да убият всички дилъри и наркомани, той няма да ги преследва. И примерно в първия месец-два имаше около 2000 човека на улицата трупове. Къде които е това? В Филипините. What the fuck? Родриго Дотерте, който хардкор диктатор, който първо е кмет на някои от градовете, много така Бойко Борисовска история. Кмет на някои от градовете и се справя много твърдо с престъпността, точно по този начин и овластява полицията да ходи да трепе наред. И казва, вижте колко добре се получи в моят град, ще го направим на мащаб държава.
И действително, който имаш зъб, имаш зъб на някой, отиваш, гръмваш го, пишеш дилър отстрани и само го прибирате, това е. Това си учително много напомня на тези първите социалистически и комунистически чистки в Русия в началото на 20 век, да, когато реално имаш право да отрепеш някой, защото той е буржуа. Да. Такъв или аристократ, или буржуа, или враг на партията. Mm-hmm. Може да ти е комшията от съседната къща, yeah, като той беше мръсен буржуа и отиваш и го... Това най-голямата ирония е, че в Филипините, примерно, той можел да има така голяма организирана престъпност, която да продава наркотици, защото си плащали на полицията. Yeah. Изведнъж полицията почва да ти убива хората, които в този момент си дава и пари, нали, което едва ли ще се случи наистина. Може и са гръмнали някакви бедни души там, а истинските хора пак са останали да си... Демагогия. Нещо такова се случва. Демагогия. Искаш да кажеш, че тук и географското ни положение е малко. Това е банално това, но също влияе на това цялото нещо. Как седи въпросът с Русия? Извиняваш, че с Русия, как седи въпросът с... Декриминализиране на тревата, но като цяло наркополитиката им е изключително варварска и примитивна. Okay. Там, ако имаш проблеми с наркотици, те го смятат за морален упадък. То не е здравен проблем, не е защото тебе ти има нещо, не е защото ти си израснал по определени, нали, социални проблеми, травмина си като дете. Това е една от основните причини да имаш проблеми с наркотиците. Детска травма. Нещо ти се е случило. Те тия неща ги тотално ги игнорират. Ако имаш проблеми, за тебе лечението се предоставя от Православната църква на Русия. Която, разбира се, там виждали сте клипчета, яздят те, бият те с лопата на гол гъс. Ей, такива неща. Няма дори програма за чисти игли. И защото няма програма за чисти игли, от 150 милиона държава имат официално, представете си колко са неофициално, 1,5 милиона хив позитивни. Просто защото първо кондома в Русия не е добре прият, второ иглите, да, няма програма за чисти игли. Имаше примерно брутален пример, когато руснаците окупираха Крим. Украина има метадонова програма, Русия няма. И Русия окупира Крим и заварва 800 човека, които са на метадонова програма в Крим. Каза, здравейте, честито пичо, тук на сет на който проблеми, нали, Православната църква е пред вас. И за първата година 300 бяха покойници вече. Та това е Русия. И ние вървим, нашия закон е преписван от някакъв съветски учебник, защото поляците имаха същия, унгарците имаха същия, но те вече започнаха, видяха, че this is bullshit и започнаха да го променят, но тук нещата са много така. Значи да очакваме църквата да се намеси и тук при нас. Не, и тя да не... То, ох, пази Боже, църквата да влиза в лечението на зизи. Поне ние тук сме малко по-така, да. Имаше, примерно, даже пак брутален пример, имаше клиника за лечение на опиатно зависими с ибогаин. Не знам дали знаете за това нещо. С ибогаин във Варна. И, примерно, това е един халюциген ли беше? Да. Да, да, да. Силен психоделик. С него спират цигарите много често, хероин се спира. Точно, хероин. И, примерно, терапията е 6000 лева на месец. Някакви брутални пари, които българин трудно би си позволил. Особено ако е наркозависим. Обаче руснак би бил. И затова това нещо е във Варна. Защото всичките богати магнитати си ги пращат, нали, Варна е пристанище на Русия, България. И си ги пращат във Варна да се лекуват, защото Русия не им предлага нищо. Идват в Европейски съюз и тук си върши работата. И аз знаете ли защо си богаин? Защото единствено това нещо FDA не се бяха усетили да го забранят от психоделиците. Реално всеки един психоделик има силен потенциал да така да ти рестартира мозъка, че може би ти като се събудиш да не искаш да си постоянно набоден на игла и да... Като каза за психоделиците, знаеме, че в обществото много дълги години те са били голяма част от живота. Както племена, и канабис. Говорим за индианци, говорим за племена по Южна Америка, където примерно една алаяска и така нататък. Това е нещо, което, нали, явно си го има в човека. Явно търси религиозен експириенс някакъв с приемането на тези неща. Със сигурност са го правили, защото, както всеки друг родопчанин навярно знае, в родопите растат едни гъбки, които като едеш достатъчно от тях, получаваш ефекта от псилоцибин. Така че траките са живели там, нали, би било абсурдно да не са го правили. Не са го пробвали. Да, предположение, че всички, нали, племена, даже то са яхуаската, много интересен пример. Не мога да ги цитирам с точност, но то, нали, е смесица между диметилтриптамин и DMT и мал инхибитор. Който обаче при яхуаската е примерно кора от нещо си и корен от нещо си, които примерно то е на 1000 км от другото и са в различни племена. Да. И как можеш да знаеш, че едното примерно ферментира, под другото става едикво си, като ги смесиш двете,
получаваш ефект. Да. Това е много голям въпрос между другите. Да. Много как, как са го как изобрели технологията за това нещо? Да. Как изобщо ти хрумно? И знаеш, те имат митологията, казват, че те се растенията се го нашепнали. Да. Има го като точно сега в този подкаст, за който си говорихме на Джо Роган с този Грем Хенкок. Той обясняваше точно такива неща, как всички пък едно и също са измислили и как описват едни и същи форми. Едни и същи като видения. Като видения и нали, обяснявали как стигали до кръга на, на Орион, пък там отивали в Млечния път на ръба на Млечния път, там нека да се изнасяли. Нали, всичките приказвали едно и също нещо. Няма да го обсъждаме, защото знам, че ти до някаква степен знаеш, си критик. Имам, но той го обясняваше просто. Критиките си към някои неща на Грем Хенкок, но идеята, това специално е друго. Идеята ми за това цялото нещо... При нас е много контравършил. Да. Малко интересен тип. Той, защото смело си мечтае такъв, някои неща му се получават, други... Да, има, да, има интересна историческа база, но някои неща са чист булшит да продава книги. Просто има много неща, които можеш да ги гледаш, нали, книгите му като си за 90-те години. Са много интересни, защото няма тогава такива неща. Точно. Няма го това. Сега Шейшен Телиан, чуваш същите неща на голямата коса. Идва и ти обяснява, нали, как извънземните са направили това и това и са пътували до Сириус и така нататък. Идеята ми е, как в едни такива по-примитивни общества, нали, е било много тясно свързано с тяхната култура и с тяхния живот, така нататък. И в един момент се почва това изкореняване на всякакви наркотици. Според мен християнството го прави с някакво такова желание за чистота, стерилност, нали, да достигаш духовните висоти, без да използваш допинг. Да си го прести като ферплея в спорта. Горящия храст, от който Авраам, Моисей получава виденията, всъщност много хора спекулират, че може би е някакъв тип халюцка, когато той получава горящия храст. Отново, нали, това нещо е било много силна, витална част от, от древните общества, но това, което си мисля сега, няма как да знам сигурно, според мен е било ексклюзивно право само на някаква част от хората, речем, шаманите, тия духовно извисени. Не е било всеки масово си е, да. Не е било за купон. Имало е, да, било, принадлежало е това нещо на определена каста хора. Сега в момента за първ път става масово. Всеки ходи Жулия Хуаска в Перу, а това е много отговорно нещо. Абсолютно. Хуаската е много сериозно нещо. И изобщо, употребата на психоделиците, тя не е задължително парти. Да. Тя не е задължително фън. Може да е много beneficial за тебе, но може и да не е. Нали, не, както и тревата не е за всеки. Да. Това не са... Психоактивните неща са много сериозни, и много трябва да се взимат с внимание и точно с, нали, идеята как се прави правилно и как се прави грешно, да почерпиш мъдрост преди да изведеш цяла шепа с нещо. Та затова си тръгнахме за harm reduction да си говорим. Затова, че най-важното е тия хора да знаят колко е безопасно, колко е опасно, какво количество, как смесите склони. Между другото, с това се занимава много активно. Аз много пропуснах да кажа, ние с какви жестоки неща се занимаваме, но това е нещо, с което може и най-много се гордея. Аз не се гордея толкова с това, че съм един от говорещите глави, които ти казват какво трябва да обществото. Нали? Такива имаме безброй. Но ние всеки ден се срещаме с хора на улицата и тестваме веществата. За да разберем, ако нещо е опасно, има потенциал да ти навреди, да ти го кажем преди да си го изял, а не после да разбереш, че, нали, че си изял пико вместо MDMA и че си изял фентанил имаше. Случай. Това е много силен опиат, там 50 пъти по-силен от хероина. Като ти духнат с прахчето, мога да умреш, то пичага го взима в амфети. Става на другия ден и вика, човек, мене ме стягат гърдите, аз не мога да дишам. Отивам, пикая в тестер и ми излиза метадон. Синтетичен опиат, ние го тестаме и излиза фентанил. Имахме такива случаи. И успяхме да спрем няколко бомбона от търсене на пазара, защото обяснихме на хората, че са булшит. И това го смятам за голям успех, защото някой тинейджер не го е изял това нещо и не е откачил. Не си разбил серотонината система и влязъл в някаква доживотна депресия. Нали. Нямаме го това. Спестили сме го на някой човек. И декриминализацията решава много от тия проблеми. Защото, примерно, като тиш на фестивал Португалия или Швейцария, тия хора са легит хора, които си имат табелка, ела и си тества наркотиците тук и седят с една машина и ти казват, има тук 30% амфетамин и 80% кофеин в този хап. Да. Ние сме доста по-примитивни в анализите, но
Така се префразит общества. Кажи къде може да се възползва тази услуга хората, защото това е важно. Liberty420.org е сайта ни. Изнесохме всичко там, защото се притесняваме всеки момент Facebook да ни банне за нещо. Да. И там, освен тази услуга, където просто се свързваш с нас там или имаш каталог на всички вещества, които до сега сме тествали с штампи и с описание, за да може да няма нужда да идваш при нас да си тестваш. Това може, онова не може. Ако, да, имаме също и карта на полицейския произвол, много интересен тул, в който отбелязваш карта, къде си бил. Карта на полицейския произвол. Да. Това искам на тениска, в смисъл, супер. Значи влизаш и отбелязваш къде си бил претърсван в България. И това е особено полезно, ако отиваш в град, който не познаваш. Нали, виждаш как много хора са претърсени, примерно, на площада тук и знаеш, че просто там трябва да го заобиколиш като няма. Също трябва да отбележим колегата полицай, който е на метрото на Софийска света. Той за наркотици не проверява. Той проверява, защото съм и красив. И вас ли ми проверява на Софийска света? Да, проверяват ни редовно. Значи аз, другата ми работа, работя на контракт с Bull Eco Park, които са точно там. Знаеш, като слезеш, бариерата. И редовно е така си спира този хилен души, да, много позитивен. Аз викам, човек стига, нали, всеки път. И той, следващи път ще те запомни, извинявай. Да, не запомня. То другото е, че те имат някаква квота на хора, които трябва да запишат. На тази метростанция не минават чак толкова много хора. Да, той в час пика използва, като види някой малко по-свичер, чекецове нещо. И те чака долу, защото ти слизаш само по едни, няма други стълби. От едно на място слизаш, той те чака няма долу такъв. Ева ми. Добре си ми дошъл. Ти отвори тема за отговорността, която е много важна. Аз искам да те питам директно как и кога ще се преборим с този стереотип, който има не само в България, световния образ на тревомана, който по цял ден нищо не прави, само пуши, мързи го, не ходи на работа, не иска да учи и така нататък. Първо, доколко е неверен този стереотип, защото аз познавам няколко такива човека. Нали, и съм сигурен, че и ти познаваш. Които го изживяват, да. И в лично качество съм бил в такива, нали, бинч смокинг, в който, нали, 3 дни се усеща, че не си свършил нищо полезно. Както каза, ти много правилно започна. Въпрос на лична отговорност е да не си този човек и то отново си е, трябва да е изискване, което ти поставяш сам към себе си, нали? Защото обществото ти не му дължиш нищо според нас и то не ти е дължен по никакъв начин според нас. Така че ти сам дължиш на себе си да си то лентяй, но е много възможно да си такъв и без да пуши трева. Да. Просто в момента тревата е много популярна, модерна, разпознаваема сред младите хора, затова просто безделниците обичат да пушат трева. Не, че трябва пушенето на трева те прави безделник, защото пък има и обратните примери много на хора, които пушат и сядат и работят. Нали? Или спортуват. Или отиват, тичат на пътека и така нататък. И правят тия неща на пушени. Да. Тоест ти ако си така към тревата, най-вероятно си така към почти всички неща в живота ти. И ако спреш да пушиш, едва ли това ще се промени, едва ли това е генералният фактор. И виж, и тия хора реално имат тенденцията да го заменят с друго. Те това правят и с хиренозависимите. Дават им метадон, заместваща терапия. Между другото, тревата може да е много добра заместваща терапия на хирени също. Има доказателство, че това работи и по този начин. Но ти реално заместваш, както имах им приятел, зависим от бензодиазепин, от Ксанакс. Да. И реши да... Като си е доста сериозно. Реши да ги спре и ги замести с търкане на билетчето от националната лотария. Я по-добре да си. И се чудих кое е по-лошо, нали? Да. Всеки си намира в какво да му избие, нали? Беше казал, че някои хора, това пак в лекцията ти, беше казал, че някои хора се прибират вкъщи и сипват една ракия. Ние, казваш, ти се прибираме и пушим на трева. Има ли паралел между тия две неща? Реално? Със сигурност. Поне, как да кажа, откакто аз пуша трева, употребата ми на алкохол намаля. Значително. Тя е само надолу. Но пък аз алкохол почнах да пия на 12. И това е нещо, което трудно изкарам от живота си, защото съм го започвал като дете. Тревата много лесно, примерно, мога всяка година, един месец не докосвам никаква трева. Собър октобър? Да, нещо като собър октобър, само че февруари, защото е най-кратък месец. Гениално. И защото така е, че някакъв бастунски месец нещо интересно се случва, нали, февруари е идеален. Ще трябва да измислиш ново понятие. Трябва, верно, някакво има. С лекота го правя, но алкохол винаги е някаква така интегрална част от живота ти. Действително, защото двете
засилват взаимно ефекта си. Нали, когато си пиян и се напушиш, ставаш много по-пиян и много по-напушен. Mm-hmm. Факт, колкото по принцип. И винаги, не винаги можеш, нали, да извлечеш удоволствие от това нещо. Понякога припадаш, повръщаш, случат се кофти неща с тебе и изглежда избора или-или. По-скоро мисълта ми беше, можеш ли да обясниш на някой от по-възрастното поколение по този начин нещата? На майка ти, на баща ти, на баба ти, на дядо ти. Дядо, как ти пиеш на ракия, това ти се случва, аз като пуша горе-долу е такова. То не е точно такова, даже си много по-в кондиция, ако си пушил, отколкото ако си пил една две ръки, имал си много по-замотан, но да му обясниш по този начин нещата. Мисъл, окей е това според тебе, нали? Предполагам, аз съм го правил много пъти, това пример съм го казал. Защото пък аз като пиеш човек, ти давам вредни, защо не си пиеш тогава? Взей си една биричка, що занимаваш ти имаш тия да, има го. Взей си една биричка. А това е по-скоро някакво социално наслояване. Защото те не разбират как мога да е различно, то това е проблема. Те имат, това е лошото, че това поколение хора имат една много силна и емоционално натоварена история за това, какво са наркотиците, която тя е наратив, те не са го виждали. Те са наслагване, да, и са филми, соца, гледали сте филми, да. Той има и американски, и български, и всякакви, и БТР, приятели, прости ми, отивам си сега. И така натък и тия хора си мислят действително, че те обобщават всичката зависимост, както много тежък случай, независимо от хероин. Да. Те си мислят, че независимо дали е трева, дали е алкохол, дали е хапчета, каквото и да е, наркоманията е и това. И човек, който си седи в собственото повръщано и отива краде телевизора на баба си, за да си вземе дозата и няма вариации. Да, да, да. Средно положение. Те не могат повярват, че има 1 милион човека в България, които някога са пушили трева и са останали живи и нормални хора. Не са поискали неудържимо да изпушат още една веднага и трябва да е. Се почне от там пък на други вещества. Да. Да. Това нещо го няма просто. Има едно твърдение такова, че примерно марихуаната отключва много други психични заболявания. Параной. Не, остави за параноите. По-скоро. И за параноите също. Параноите, да, ма те са си като страничен ефект. Има голяма доза истина в това нещо. Да. Има голяма доза истина в това нещо. Аз за това спрях да пуша, между другото. С годините ми се засили, винаги го има още от началото, от пубертета и като по-малък, там 20 годишен, някакво ниво на параноя и лека паника, така когато пуша, но започна да става много повече. Тоест в един момент вече ми беше по-скоро по-тъпо да пуша и да се затварям навътре в някакъв вътрешен такъв размисъл за нещата, които се случват около мен или в живота ми, отколкото да ми е окей. Като експириенс. Доколко сте ги изследвали тия неща, от какво зависят, що така става с хората? Бях гост на един подкаст и беше дебат за и против. И беше на едни два такива много... Спомени ги да им направим реклама, защото е подкаст, ние съпортваме всички български подкасти. Българско рационално общество се казва. О, звучи супер. И те са такива scientist, нали, based хора, които се опитват да дебънкват митове. Да. И техният проблем беше, че те подхождаха като скептици към. Нали. Те много търсеха негативни някакви доказателства за да подкрепят тезата им, че тревата е кофти. Не, това е важно. Смисъл, вижте, да, ние се опитваме да обсъдим някакви неща, които са казус. При тях беше много голяма амбиция, нали, точно скептично се подходи и те много, много натъртиха на психози и шизофрении. Да. Това им беше силна част от аргумента. И там са, защото там виждаме известна доза истина. Виждаме, че да, действително може да ти доведе до някакви психози. Има хора, които дори без да имат история на. Защото когато имаш история в семейството на там баба ти, чичо ти, някой има, който примерно развива шизофрения или бил биполярен или има тежки депресии и така нататък, това е червена точка за теб, че може би ти не трябва да се занимаваш с никакви психоактивни вещества, особено като си млад, особено някакви сериозни, нали? Защото те могат да ти отключат психозите, шизофренията и така нататък. Но виждаме, че има хора, които просто прекаляват с много трева и дори да има, без да имат такива, нали, family disposition, так, те въпреки това откачат и една седмица ги няма. Мислят, че ще ги убият. Мислиш, че и до темперамент също по някакъв начин. Ако ти имаш предразположеност към по-депресивни и мрачни самоаналитични състояния, може би не е твоето нещо точно тревата. Но ако си депресиран, може да ти действа като антидепресант. Също, примерно това момче, за което говорихме преди малко, той има посттравматичен стрес, той сам ми обяснява как е и получава тия. Защото има различни пореви за самоубийство. Едното е, забравих как някакъв си използваше термин. Който, примерно, точно си ходиш си покрай моста и изведнъж се на някакъв глас ти казваш. Не се метнеш точно, то ме тряско е така. Например, що не се метнеш сега пред влака?
Не е само отиваш с идеята, се метнеш. Това е много сериозно. Седиш си изведнъж, тази мисъл, да, да, ти влиза. И на него му помага пък тревата да, да ги няма. Разбираш ли? И при всеки е различно, всеки е уникален. Трябва да видиш, ако нещо действително те кара да се чувстваш добре, спираш го, виждаш, че така работи. И готиното на тревата, че мога го спреш, без това после да ти, да ти води до някакви много тежки. Той не може да спре цигарите, просто си говорих при малко. Не ми, не ми беше никакъв проблем да спра да пуша. Да. Именно. Да. Най-големият ми проблем да спра да пуша беше социалната среда. И това, че пътите, в които... Добре, добре, аре, нали, такова. Но това беше не нищо физическо, нищо по някакъв начин. И аз имам същия пример мога да дам. Сега с цигарите ние си говорихме преди това. Супер трудно ми е. Чувствам, физически добре, да. Тук филма видя днеска цял ден, тук буйствам. Факт. С кафето е същата работа. Един ден не пия кафе и ме боли глава. Докато когато съм спирал... Шефа на психиатрите в България беше отказал да е в едно студио с мене. Беше интересно, че те ми звъняха на мене, поканиха ме, поканиха него и той някакси издейства, така че да звънят на мен и кажат, това предава няма да се състои. А то се състоя, само че без мен. Да. И ние после пак в подкаст, Джонката, подкаст геймърски в Twitch, монтирахме той какво е казал и го опровергава. Да. И той е много антитревата. Той е много тежък метадонов такъв схема. Какви са му доводите горе-долу? Ами, наистина колосално идиотски, не мога да ги цитирам по спомен, но си спомням това, че нали, те го питаха добре как, защото той по едно време спомена нещо друго, след 3, нали, кой употребява трева и той каза ми около 36 годишна възраст и виждаме, че след 36 масово спада, нали, хората спират да пушат трева. Това каза той. И жената опита добре как става това. И той ми вика ми просто хората си сменят по някакъв начин приоритетите в живота. Предпочитат да седнат, да проведат някакъв философски разговор, нещо, нали, ги интересуват децата, другите неща, вместо да пушат трева. И аз викам, добре, мамо, стара, това ли е този страшен наркотик, който плаши всички? Чисто не каза, ми идва тук 2 години в моята клиника, нали? Да, друсаме ги всяка химия и терапия, им правим ПМ и те излизат и вече не ми се пуши. Да. Ами така, ами те самите хора просто им е спрял да им е интересно. Да. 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 Видиш, и това е готиното от тревата, че всъщност излизането от зависимост от трева е сравнимо с излизането от зависимост от кофеин. Много сравними се. Една седмица ще мога, тъй ще боли глава, може. Леко съдят и да е нарушен, може, при други може и да го няма. Аз даже ще ти кажа друга крайност. Аз правя 4 опита съм правил да спра кафето. Не мога, брат. В смисъл, закачен съм. Аз напоследък започнах да го пия, между другото. Почти никога, да не кажа, никога кофеина не е бил част от живота. Главоболие, отпаднало, чувствам се като, знаеш, като Леонардо Ди Каприо в баскетболните дневници се чувствам. Ама една седмица си окей. Седам вкъщи и трепера. Една седмица, слаб съм, докато... слаб съм. Може би трябва да отида в клиниката на този агент. Защото цялата схема при кофеина е, че ти го изпиваш и той се свърза с рецепторите, които трябва да сигнализира, че си го изморен. Прочетох всичко, разбирам го, не мога. Слаб съм, слаб съм. Трябва ми едно малко сутрин, ми трябва поне 2. Днес ще станаха 3, от 2 дена съм на 3. Ти си богаина, 6000 лева и се връщаш природен. Да, дама е хуаска, знам Фовчо купил, има един шаман. Да, отиш на шаман Фовчо купил. Аз познавам няколко шамана в Надежда, но не бих отишъл при тях днес. Чакай, че сега тук ме удари в земята. Имало шаман в общи купа, който ти правил. Чувал съм само. А, да. Чувал съм само. Никога не бих посмял да се доверя на... Чувал съм за Румъния, съм чувал. За Гърция съм чувал, но за Овче купа не бях чувал. Неформално би трябвало да се случва на всяка. Си приятел, никога няма да те пусна да отидеш на шаман в общи купа, братле. Да, добре. Не е окей. Не е окей. Добре, нещо друго се сетих, между другото, което е интересно. Гледах оня ден Бирил от Cypress Hill при Джо Роган. И обсъждаха тая голяма тема за легализацията в Калифорния най-вече. И един проблем, който възниква от легализацията. А именно, че почти всички, не всички, но няколко големи корпорации в момента изкупуват земя в щатите, купуват имена, купуват брандове. Бирил, който между другото е един от първите хора, които започва да произвежда марихуана, когато става легално. Преди това най-вероятно произвеждат, но е голям в този бизнес, голямо име. Той казва, че започва да става много голям проблем в Калифорния и в щатите, че корпорациите навлизат в този бизнес. И парите са огромни там. Проблем е, че той казва, не познават тази култура. Казва, това не е... Това... Те искат да правят пари. А хората, които в действителност познаваме пушаческата култура, излизаме извън това. В
Какво мислиш ти за това? Смисъл, би ли било в един идеален свят, в който тревата е легална, да стане като с всички други легални неща и вече да са корпоративни? Кратката ми версия е, ако това ни е проблема, е баси проблема. Е баси проблема. Да. Ма виж, там става. Смисъл, там се случва и това нещо се обсъжда. Нормално е, защото е бизнес, който в момента е в бум. Бизнес, който има много голям ретърн, много големи печалби и нали, се пръкнаха много брандове, много нишички, много неща започнаха да се развиват. Нали, бизнес, който очевидно разкрива потенциал за милиарди. Да. И е нормално първоначалния бум да са всякакви такива интерпренюриал хора, които просто да влизат, да основават някаква штура идея и така нататък. И нормално в някой момент да огледне татко и да каже: добре, вие се сетихте първи за това нещо, обаче ние идваме, ви покриваме с злато, нали, тръгвайте си и ще ви използваме уникалната идея. Има, пример, с една българка, ние не сме си особено близки в приятелски отношения, но пък жената си заслужава по всякакъв начин палец горе, защото се занимава с... Тя прави тампони от коноп, като в един момент им хрумна, защото просто на върха не сложиш малко CBD. И това нещо много благоприятно се оказва за менструацията на една жена. И патенти си регистрира на продукта и изведнъж се оказа, че в цялата тая патентна битка, всъщност Procter & Gamble, ако не се лъжи, някои от наистина големите корпорации, се оказа, че започнали да правят паралелно нещо, което тя вече е патентовала. Нали? Тя директно любезно ми писва и казва: здравейте, аз имам патент за това нещо, ако обичате, престанете, нали? Те са казали: о, много съжалявам, прекратяваме всякаква дейност, ни втора, благодарим ти, чао. И малка, амбициозна мацка от България в момента шамари Procter & Gamble и се налага в новия бунтяж конопен бизнес. Така че имаш и обратните примери. Това, което беше по-скоро неговия проблем, е идеята за монопола. И факта, че ако големи корпорации влязат в това нещо, най-вероятно целият правителствен търговски механизъм ще стане така, че ще има едно място, от което всички да могат да си купуват трева. И това място ще е на определената корпорация. И всичко друго, всички други търговци, като Бирил и като там, каквито хипите искаш да хванеш, Майк Тайсън, огромен също в това, всички те няма да могат да продават, няма да има такъв бизнес за малки играчи, ще има само единия голям играч. Или малките играчи ще трябва законово да отидат при големия играч, да си оставят нещата и ти оттам ги взимаш. Ами, като с музиката, музикален пазар. Тук ще ти дам либертариански отговор на това нещо, защото той е обратен на това, което много хора си мислят. И то е, че когато пазар е свободен и няма регулации, всъщност става монопол, защото идват много богатите и те имат тенденцията да се обединяват по някакъв си в някаква схемичка. Така че има или олигопол, или монопол, пазар е свободен. Ние обаче твърдим точно обратното. Ние твърдим, че колкото по-свободен е пазара, това значи лесен достъп за всеки да влезе на него. И ако имаш някъде ситуация на монопол, то монопол винаги е гарантиран от правителството, от държавата по някакъв начин. Да. И в България го имаме като примери. Най-големите бизнеси в България са фармация, силно регулиран. Факт. Банково дело, силно регулиран. Аз не мога си направя банка. Енергетика, нали? Много трудно си правиш ТЕЦ, ВЕЦ и така нататък, пак си свързан с държавата. В същото време, производството на домати, аз и ти и той можем да решим да правим домати, може да се обединим, да станем по-големи, можем да се цъкаме по-отделно, всеки си решава. Отидеш на Сергията, продаваш си доматите, тръгваш си, взимаш си печалбата. Ако разглеждаме производството на трева по-скоро като производство на домати, ще имаме малки играчи, които, както има малки пекарнички, имаме и големи пекарнички. Какво става, ако разглеждаме производството на трева по-скоро като производство на лекарства? Така, тогава ще имаш монопол. Да. Ето това е плашещото, защото той е в рамките на печалби и на консумация по-скоро в тази сфера. Но са два различни продукта. Нещо, което взимаш от аптека и е рафинирано, и изчистено, и растението канабис. И те затова има много голяма битка между legalized движението и фарма индустрията. Защото фарма индустрията иска лицензирани, сертифицирани, патентовани продукти, които имат, те да имат ексклюзивно право да продават следващите 10-15 години, взимат големите кинти. Okay. Които много трудно могат да вземеш от растение, което е известно на човечеството 6000 години, нали? Мога го гледаш с аксия. И не ти е нужна лаборатория да го направи на хаб, за да може ти да получаваш medical benefit. И затова е целият конфликт, но реално бъдещето е действително фармацевтичните продукти за медицинска употреба. Защото самата трева, нали, още не знаем, нали, но като знаем кое от нея, как действа на всяко раково образование, ще можем да направим лекарство базирано на нея, в което има и други неща, които го убиват това рак. И накрая, примерно, ти го инжектираме и нямаш рак.
Добре, фармацевтичните ли компании са най-големия враг на легализирането на тревата с медицинска... Табакокомпаниите, да. Алкохолните компании, да, са по-голям враг. В щатите специално поради спецификата на частните затвори и така нататък. Всички браншови организации, сдружения на надзиратели, полицаи и така нататък, защото това значи съкръщаване на 40%, огромно, 40% от затворническата популация за наркотици в щатите. Естествено има и от фарма бизнеса, но пък има и предприемчиви фарма компании, които пък инвестират в, точно в ресърч на, на канабис продукти, изобщо на примерно кетамина. В момента става легален антидепресант. Най-вероятно ще стане в България много скоро, защото пък изненадващо се оказа, че хора, които взимат еднократно много висока доза кетамин, в следващите две седмици не желаят да се самоубият. Което е много голямо постижение, защото тогава нищо друго не им влияло, нали? Изведнъж и то при антидепресантите изведнъж по няколко пъти на ден. Ти цял ден се друсваш с антидепресантите. А тук е един кетамин и две седмици не искаш да се самоубиеш. Да. И затова изведнъж много бързо изпревари всички други там. MDMA, Рик Доблин, между другото препоръчвам Рик Доблин, Джо Роган подкастите, са малко по-стари няколко. Много такъв брайт човек. Той успя да вземе финансиране от Пентагона за MDMA при посттравматичен стрес. Защото много голям проблем е за ветераните от войната. В момента повече американски войници загиват от самоубийство, отколкото от вражески огън. И затова Пентагон е толкова амбициран да инвестира и всъщност той открива, че при подходящ терапевтичен протокол, в който мъж и жена, нали, те успокояват, те познават, знаят твоя случай, дават ти MDMA. И в този прекрасен blissful момент, в който ти отделяш серотонин и ендорфини, чувстваш се прекрасно, те ти извикват PTSD тригъра, който те връща обратно в този там кошмарна сцена и ти живяваш наново, обаче в някаква много така приятна chemical среда. И това в момента е най-доброто нещо за посттравматичен стрес. Вау. Интересно. Медикал си, обаче той минава през медицинския път. Той не минава през напушване пред парламента и масово взимане на екстази в парк. Ти имаш усещането, че по-скоро ще се раздели recreational, нали, продажбата за забавление и за лична употреба, за удоволствие и така нататък. Творческата... При тревата и медицинската фармацевтична дейност. При тревата, да, на другите вещества най-вероятно бъдещето е само като медицински продукти. Поне аз не виждам амбиция да легализират хапчета екстази в вендинг машини, както е тревата. Да. Аз знаеш какво искам последно време? Понеже имам голям проблем сега с плекситием, рамото ме боли брутално и знам, че помага някакво кремче, което е с CBD вътре и много помагал за тия неща. CBD, обаче, окей, легално е. Легално е в България, може си окупиш никакви проблеми, нямаш, има уебсайтове, в аптеките го има. Въх, да. Не знаех. Ама взимаш чисто CBD, което е 0,00000 THC. Ага. Няма. И те, има си такива продукти, така се продават. Обаче да го знаеш... За първ път го чух, не знаех, че е така. Важен анонсмент. Ако го взимаш през устата, така че ти прави контакт с устата, ти дава положителен тестер. Защото, както казах, машината казва да и не, а тя казва да, ако засече CBD, THC-9... Да, бе, това ми беше много странно, защото преди няколко месеца ми попадна едно събитие във Facebook, което някаква компания правеше презентации за продукти с CBD. И не беше много странно, викаме то, нали не... Има течности за електронни цигари с CBD. Има масла, има капсули и така нататък. Просто гледай като го ядеш, да не ти прави контакт с остатък. Ако е капсул, просто да готваш без да... Не масло, и ако се мажеш, никакъв проблем нямаш. Ето. Супер. Доктора се появи, реши ми проблема. Аз мисля, че това е... То от години е легално. Това е добро, добър финал. А, не, аз имам още една тема, знаеш много добре. Имаш цяла тема. Тя давай, е малка. Давай, тук съм. Тя е малка. Тя е малка. Сега има един час до Ливърпул. Добре, съм спокоен. Ме попадна ли тук наскоро, че си поддръжник на метода на Уим Хоф? Аз съм голям фен на този метод. Окей, виж, може би ти мога да ми кажеш на мен повече темата, защото аз те първа започнах. Аз с Кирил се запознах покрай ТЕД, защото той беше реално следващия след мен лектор. И се засичахме няколко пъти в там нощни птици по БНТ, се засякохме, запознахме се и му споделих, че винаги ми било интересно при неща с дишане, но не съм задълбавал. Примерно знам, че с достатъчно, нали, практика и медитация можеш да извикваш LSD трип, без да взимаш LSD. Това не знам, дали не е оверейтед. Хората просто шорткътват. Нали, ами, този има... Това е интересна история с LSD-то. Между другото, с този Станислав Гров, с холотропното дишане. Той всъщност 60-те години работих в някаква лудница в Чехословакия, се занимава с някакви много тежки пациенти, млад амбициозен пич. В същото време Алберт Хофман открива
психоделичните ефекти на LSD в полза на фармацевтична компания, Sandoz, които виждат много голям потенциал в това, обаче не знаят за какво. Виждат, че това нещо нали, много те ушешава, но не знаят това, какво може да помогне. Затова пълнят по едно кашонче и го разпращат на всякакви хора в целия свят. Пристига в България едно кашонче, естествено военните, нали, да, много войници са трипирали там на медсестра, описала докторска дисертация по това нещо. И те са, примерно, са се интересували дали американците могат ползват за военно оръжие, дали могат да минат самолета, всички да изчаткат тук от ТСД и край. Обаче пристига едно кашонче при въпросния Стан Гроф. И той започва го дава на тежки случаи на шизофрения, на много такива хора, които по цял ден са затворени с усмирителни ризи, нали, говорим за 6-те. И той им дава геройски дози. Ако един човек в рекреационните си дни ще вземе 100 микрограма LSD, той им дава 2000. И това, което се случва, там вече... Как нали, просто се замислих. Имам скромен опит с някои типове халюцигени и се замислих за... Говорим за много геройски дози. И те започват да си живяват живота ретроспективно назад, връщат се в някакви моменти, той помага там да ги затваря, да ги тако. И в крайна сметка тия хора имат подобрение. Не стават излекувани от шизофрения. Да. Но стават manageable state. Нали? От лудницата излизат при семействата си обратно. А нещо. Има ли случаи, които се влушават? Виж, нямам наистина много... Имам някаква много бегла история за това нещо. Нямам подробностите. Според мен би трябвало да има поне някакъв процент влушаващи случаи, защото... Макар, че колко повече се влушаваш от килия по цял ден. Колко повече може да се влушиш от това. Бе, това отвори една друга тема. Но само да си довърши. И всъщност банват LSD-то. Така забранено. Това няма да го ползваш. Той казва, мамо, станам, аз имам такъв голям прогрес. И трябва да намеря начин да извиквам този ефект без веществото. Измислих холотропното дишане, което е всъщност на базата на хипервентилация. Ти достигаш пак до психоделични някакви състояния. Така че... Всъщност лишаваш... Пренасищаш кислород. Пренасищаш кислород. Значи аз от моя опит ти кажа, че има един такъв Oxygen High със сигурност. Много интересен. Много интересен. Особено първите пъти ти е много готино. Но да, наистина се говори за някакви визиони, че получаваш така, така не съм стигнал чак от там. Но супер beneficial, ще си говорим друг път, когато вече минаш 10-те седмици курс. Аз минах курса на Кирил, който е Introduction. Да, Introduction. Курс. Правих опити с студеното, сега спрях последък, защото настинах. Да. И той беше казал, ако тръжи настинаш, спри, нали, защото и то още нямам, нали, изглежда рутината, но дишането го обожавам. Много ме кефи, много е готино, препоръчвам го на хората. Най-алкото е така опита да направят. При един месец да стиснат зъби и сте и месец да решат дали това нещо го интегрират в живота си и не. И виждам потенциала, още не съм извлякал от бенефита, който за себе си очаквам. Но му давам шанс. Определено. Кинго. Няма да ти спълвам резултата, ще го запазя за ти сам да си го живееш. Доколкото Киро обясняваш, всъщност целият този ефект, нали, то хай, който получаваш, най-вероятно е точно от DMT. Отпуска се от... Да, защото при, там, при целият този процес, при задържането на кислорода, всъщност отделяш DMT. То даже затова и хората получават, поне така, нали, това е по-научната теза, нали, защото виждаш светлина в тунела, когато умираш, да. Защото DMT се отделя много, когато сънуваш и когато се спреш да дишаш. Аз имам приятел, който... Като спасителен механизъм един вид. Пускат и филма. Пускат и филма. Аз имам приятел, който се удави. Аз съм ти го смисъл, удави се, оживя след това, нали? Но той обясняваше за така доста, нали, outer body experience, точно свързвайки ги с... Оприличавайки му на DMT trip, защото е взимал и DMT, с формите, в един момент стигаш до някъде, говори си с... С който си говориш с хора и така нататък. И не един случай, чувал съм още един друг човек, който имал след катастрофа, получава същите тези трипове и така нататък. Свързват го наистина, че коя жлеза се води, която е третото око, която води, че... Хипофизата. Така ли? Така си мисля. Ме, ако ме не коригират в коментарите. Пайниел Глен, което е, как се нарича? Не знаете за DMT жабата. Да, която... Дето е ближеш. Плашише и тя като се оплаши и той излиза. Не мисля, че е DMT или може някой силно психиатричен да излиза от кожата и ти просто го събираш с ръка. И го правиш на кристали някакси. Да, и мога пушиш директно, както се събера, мога го изпушиш. Като каза грандиозни дози LSD, има сега нещо, което е много популярно. Има филми документални за микродозинг.
хора, които взимат малки количества LSD, които не усещат въобще хая. DMT но... по-скоро. Не, не, LSD или CB. LSD, като си има протоколи точно. Така ли? Да, ми примерно взимаш до 15 микрограма, да речем, LSD. Има два... Тоест, те са един протокол за псилоцибин, един протокол за LSD. Протокол за псилоцибин е писан от този Пол Стамец, мисля, че му е фамилията. Той пак в Джо Роган епохален подкаст има. Той обяснява много за различни гъби с различен такъв потенциал. Мене много ме е яд, защото всичките ми интервюта и TED Talk-а и тия неща съм ги взимал под лекия ефект на нещо, което се казва Lion's Mane. И изключително интересна гъба, която доказва изгражда невронни връзки. Те я дават на хора с Alzheimer's, Brain Damage и така натък. И той ме открехна за нея и си я купувам от него, нали, от неговото производство. Взимаш преди, преди медийната да, преди. И наистина много те... Но ти отключва се едно от паметта, достъп до информацията, която знаете, че като се пуши, нали, точно това нещо се губи. И можеш, примерно, да водиш много разговори едновременно, различни теми и да случваш. А какво е активната субстанция, която ти позволява това нещо? Как се случва? Ох, забравих. Но реално екстракт от гъбата взимаш. Не е психоактивно, по-скоро прилича малко на кафе, като такъв мотропив ефект. Но може да си заспиш, нали, не е класически стимулант като кафето, може да си заспиш, може да си окей. Просто ти засилва речевите способности значително и помага на хора, които имат brain damage. Аз го препоръчвам на хора, които са изпържвали мозъците с амфети, LSD-та, MDMA и така нататък. Нали, това нещо вижда някакъв потенциал. Той има протокол за микродозиране с псилоцибин. Според него всъщност върха е Lion's Mane, псилоцибин и ниацин, който е това, което ти прави като се зачервяваш, но за него не съм ресърчвал точно защо и той го включва. И това са дози, които едва ги усещаш. Ти нямаш цветови такива. Нямаш хай, само, но усещаш го на бекграунд. Знаеш, че е там. Обаче това, което прави, е, че много ти позволява да мислиш, да твориш и е доста по-сейф от всичките други алтернативи, реално, като се замислиш. Обаче не знаем какво става, ако го взимаш дълго време. Примерно имаше един пак при Джо Роган, който ресърчвали микродозинг на LSD с плъхове. И видяли, че ако им го дават в протокол през ден, един ден взимаш, един ден не взимаш, следващия ден взимаш, някакъв много висок процент от плъховете изперкват. Тотално. И изперкват for good. Спират LSD-то и не се връщат обратно. Ако им го даваш, примерно, веднъж, два дни почивка и после пак веднъж, всичко е наред. Ако го даваш всеки ден, всичко е наред. Ако даваш големи дози, всичко е наред. Но точно малки по дози начин... потоп, да, и плодя. И той беше препоръчал веднъж на 2 или 3 нища изложи беше. По 15 микрограма, защото пък ако го взимаш всеки ден, започваш много рязко да катваш толеранс. То това е LSD-то, нали? Готиното, че хората много трудно стават зависими към LSD, защото ако си взел днеска, ако ти е било достатъчно 100, на следващия ден ще ти трябва 300, на следващия ден ще трябва 900, на следващия ден ще ти трябва, нали... Да, и вече става. Аз просто се замислям, има хора, математици, химици, които експериментират с тия неща, LSD, тринафти и такива, като астронавти. Да, психонавти. Просто си представям как психонавти, как отивам в някой приятел и виждам таблица на микродосинга му на стената. Тук сега не ще вземе. 15 милиграми, време, комбинация, това е това. Играчка е, защото трябва да си го разтвориш в някакъв по-голям, нали, разтворител, за да мога да ги мериш правилно дозите, защото 100 микрограма картон, то е миниатюрен. Ти разлиш на 15 микроточки, много неточност. И лесно загубене. Да, трябва да го разтвориш, трябва да го разтвориш, да мога да си изтегляш правилното количество. Играчка е, но beneficial, голям хит, нали, в Силициева долина, IT специалисти, стартъп, гурута. Тия купалят всичко взимат и го разбиват на таблици винаги абсолютно с всички неща. Нали, много, много голяма мода е. Надали е beneficial за всеки винаги по всяко време, но този с гъбите полустанец. Той има тази теория, че всъщност той много вярва в тая на Теренс Макена идеята, че... Трябва да направим отделен подкаст за него. Най-вероятно, нали, тази когнитив буст, който сме получили, е бил благодарение на някаква много интензивна консумация на псилоцибини гъби и... Ти фен ли си на тази теория? На Теренс Макена, че гъбите правят на имуните хора. Ако не видя някакво пряко доказателство, никога няма го повярвам. Но като се замислиш, е доста, нали, логически е издържано. Защото той това ти казва, но имам какво да прави, като получи ефект от гъбите ми, започва да вижда
нали, някакви цветове, става по-добър овец, защото някакви цветове почват ти будат, нали, наоколо, зрението се подобрява. Другото нагона ти се качва. Така че най-вероятно те са имали достъп до повече храна и са правили повече секс и се размножавали повече. Звучи ми много същата цялата теория. Кефи ме, да си забавно, да, забавно е да си размишляваш по тази. Това е Stone Ape Theory, който иска да ресърчи това нещо да е по-надълго и на широко. Терънс Макена има и много други интересни неща за линията на времевата ос, нали, времевата линия. Това той излезе слух, че правят биографичен филм за него, но така и нищо не излезе. Даже Джим Кери още ще го играе, което мисля, че е доста добро попадение. Да, има интересни подкасти с брат му в момента, който доста обикаля, да, за брат му първото, а пак и Макена. Но да, струва си да се проучи. Ще затваряме ли? Ще затварям. Усещам те. Може да поканиш хората на ивент, лекция, сайт, каквото прецениш ти. То, ивента ни мина, така че от тук насетне заповядайте на liberty420.org. Там има всичко възможно, което може да видите за нас. Разбира се, страницата ни в Facebook. Разбира се, ако пък много ви кефим, ние се издържаме от дарения. Нали? Аз дарявам моето работно време, за което не получавам нищо замяна. Много други хора даряват пари. И всеки по-малко, така събираме някаква стойност, която купуваме тестерите, с които там разбираме кое може да те спаси от полицията, правим карта за полицейски произвол, купуваме реактиви, действаме, опитваме се да легализираме тревата. Пожелаваме ти успех! Пожелаваме ти успех! И на вас пожелавам успех, защото пък готин подкаст и готина идея и това нещо да го има на български е супер, така че... Ние се радваме, че има такива хора, с които може да си говорим на такива теми. По този начин, свободно. Да. И пак да ме поканите. Ще те поканим, разбира се. Абонирайте се за канала ни, слушайте ни в Spotify, в Mixcloud. Другите подкаст платформи, които засещате. Другите подкаст платформи също сме там. Правете любов, а не война. Понякога правете война. Вие се решавате, правете каквото си искате. И така. Чао! Чао!